Осма глава. Пещерата на дракона. Читателят, който е следял напредъка и успеха на младия елзасец, вероятно няма да бъде изненадан, като го намери след няколко седмици в тесни приятелски отношения с Хершулце. Двамата бяха станали неразделни. Работа, обеди и вечери, разходки в парка, дълги пушения с Лула до халба бира, те вършеха всичко заедно. Никога до тогава бившият професор от Йена не беше срещал сътрудник, който така да му бъде при сърце, който да го разбира, кажи го, от половин дума и да умее да използва тъй бързо теоретичните му данни. Марсел не само притежаваше необикновени познания във всички клонове на занаята, но беше и прекрасен другар, усърден работник, богато дарен изобретател. Хершулце бе възхитен от него. По 10 пъти на ден си казваше. Каква находка! Какъв бисер е този момък? Истината е, че Марсел проникна още от пръв поглед в характера на своя страшен покровител. Разбра, че главното му качество е безкрайно всепоглъщащо самолюбие, проявяващо се в свирепа суетност, и се закле да съгласува с това самолюбие ежечасното си поведение. Скоро младият елзасец освои тъй добре особеностите на тази клавиатура, че се научи да свири с Шулце, както се свири на пиано. Тактиката му се състоеше просто да показва, колкото е възможно, собствените си достоинства, но така, че да оставя на другия винаги случай да установи превъзходството си над него. Например, довършваше ли някой чертеж, правеше го съвършен, но с един недостатък, който можеше лесно да се види, както и да се поправи, и който бившият професор отбелязваше веднага с възторг. Имаше ли някоя теоретична идея, той търсеше да я предизвика в разговора, така че Хершулце да повярва, че я е намерил сам. Някой път дори отиваше по-далеч, като казваше например. Начертах плана на оня кораб с подвижния вълнорез, който ми бяхте поискали. Аз ли? Питаше Хершулце, който никога не беше помислил за такова нещо. Ами да. Забравихте ли? Подвижен вълнорез, който оставя във фланга на неприятеля торпила и тя се взривява след 3 минути. Не си спомням добре за това. Имам толкова идеи в главата си. И Хершулце съзнателно си присвояваше бащинството над това ново изобретение. Може би в края на краищата само наполовина се оставяше да бъде излъган от тази маневра. В душата си вероятно той чувствуваше Марсел по-силен от себе си. Но по силата на една от тези таинствени ферментации, които се извършват в човешкия мозък, лесно се задоволяваше да изглежда по-издигнат и главно да поддържа тази илюзия у своя подчинен. Дали този дявол с целия си ум не е глупак? Си казваше той понякога, като откриваше безмълвно в ням смях 32-те плочки от домино на челюстите си. Впрочем суетността му скоро намери някаква скала за компенсация. Едничък той на света можеше да осъществи този вид промишлени блянове. Те имаха стойност само чрез него и за него. Марсел в последна сметка беше само едно колело в механизма, който той, Шулце, бе смогнал да създаде и т.н. и т.н. Въпреки всичко това той не си развързваше устата, както казват. След 5-месечен престой в кулата на бика Марсел не знаеше много повече за тайните на централния блок. Съмненията му бяха се превърнали само в полуувереност. Той все повече и повече се убеждаваше, че Шталщад крие някаква тайна и че Хершулце има за цел не печалбата, а нещо друго. Естеството на неговите занимания и на неговото производство дори правеше безкрайно вероятна догадката, че е изнамерил някакъв нов боен снаряд. Но разгадката оставаше все още тъмна. Марсел скоро се убеди, че няма да я постигне без някаква криза. Като не виждаше да идва, реши да я предизвика. Беше вечер, 5 септември, в края на вечерята. Точно същия ден преди година той беше намерил в шахтата Албрехт трупа на своя малък приятел Карл. Далече вън дългата и сурова зимата тази американска Швейцария покриваше още цялата равнина с белия си плащ. Но в парка на Шталщад беше топло както през юни и снегът, който се топеше, преди да стигне земята, падаше като роса, вместо да се стеле на парцали. Тези кренвирши с кисело зеле бяха чудесни, нали? Забеляза Хершулце, комуто и след милионите на Бегиум не бяха опротивели любимите му ястия. Чудесни, отговори Марсел, който ги ядеше героически всяка вечер, макар да бяха му станали вече отвратителни. Бунтованията на стомаха му го накараха да се реши окончателно на опита, който беше замислил. Питам се дори как народите, които нямат ни кренвирши, ни кисело зеле, ни бира, могат да понасят съществуванието.
под Захершулца с въздишка. Животът трябва да е за тях дълго мъчение, отвърна Марсел. Ще покаже истинско човеколюбие оня, който ги обедини с Фатерланда. И това ще стане. Извика кралят на стоманата. Ето ние вече се настанихме в сърцето на Америка. Оставете ни да вземем 1-2 острова край Япония и вие ще видите какви големи крачки ще се умеем да правим по земното кълбо. Слугата донесе лулите. Хершулце натъпка своята и я запали. Марсел избра умишлено този момент на пълно блаженство, който се повтаряше всеки ден. Трябва да ви кажа, добави той след малко, че не вярвам много в това завоевание. Кое завоевание? Попита Хершулце, който беше изпуснал нишката на разговора. Завоюването на света от немците. Бившият професор помисли, че не е чул добре. Вие не вярвате в завоюването на света от немците? Не. Е, това е вече много. Любопитен съм да узная основанията ви за това съмнение. Много просто, френските артилеристи накрая ще излязат по-добри от вас и ще ви ударят в земята. Швейцарците, моите сънародници, които ги познават добре, са твърдо убедени, че един научен от опита французин струва колкото двама. Урокът от 1870 година ще се обърне срещу онези, които са го дали. Никой в моята малка страна не се съмнява в това, господине, и ако трябва да ви кажа всичко, такова е мнението и на най-силните мъже в Англия. Марсел изрече тези думи с студен, сух и отсечен глас. Този глас удвои впечатлението, което едно такова богохулство, подхвърлено ни в клин, ни в ръкав, навярно бе произвело върху краля на стоманата. Хершулце остана задушен, с разсеян поглед, унищожен. Кръвта се изкачи в лицето му толкова буйно, че младият човек се оплаши да не е отишъл много далеч. Но като видя, че жертвата му, след като нас малко не се задуши от ярост, не умря веднага, подзе. Да, неприятно е да се каже, но така е. Нашите съперници не вдигат много шум, но вършат работа. Мислите ли, че не са научили нищо от времето на войната? Докато ние увеличаваме глупаво тежестта на оръдията, бъдете сигурен, че те подготвят нещо ново и ние ще го видим при първия случай. Ново? Избъбра Хершулце. И ние правим нови неща, господине. Ах, да, нека поговорим за това. Ние преправяме от стомана онова, което нашите предшественици са правили от бронз, ето всичко. Ние само удвояваме размерите и далекобойността на нашите оръдия. Удвояваме. Възрази Хершулце с тон, който казваше в действителност, ние вършим повече, не само удвояваме. Но в края на краищата, подзе Марсел, ние сме само подражатели. Искате ли да ви кажа истината? Липсва ни изобретателност. Ние не намираме нищо, а французите намират, бъдете сигурен. Хершулце си възвърна до нея де привидното спокойствие. При все това треперенето на устните му и бледността, последвала апоплектичната червенина на лицето му, показваха достатъчно какви чувства го вълнуват. Трябваше ли да стигне до тази степен на унижение? Да се нарича Шулце, да бъде пълновластен господар на най-големия завод и най-голямата леярна на топове в целия свят, да вижда в краката си крале и парламенти и да чуе от един малък швейцарски чертожник, че му липсва изобретателност, че стои по-долу от един френски артилерист. И то, когато има до себе си, зад дебелината на блиндираната стена, с какво да смути хиляди пъти този безсрамен шут, да му затвори устата, да превърне на прах глупавите му доводи? Не, невъзможно беше да се понесе подобно мъчение. Хершулце стана толкова рязко, че счупи лулата си. После, като погледна Марсел с изпълнен от ирония поглед и стисна зъби, каза му или по-скоро изсъска тези думи. Следвайте ме, господине, ще ви покажа дали на мене, Хершулце, ми липсва изобретателност. Марсел играеше голяма игра, но я спечели благодарение на произведената със смелия и неочакван език изненада, благодарение на силния яд, който беше предизвикал, тъй като суетността у бившия професор беше по-силна от благоразумието. Шулце жадуваше да разкрие тайната си и като влезе сякаш против волята си в своя работен кабинет, чиято врата грижливо затвори, той се запъти направо към библиотеката и докосна една от стените й. Тутък си в зида на кабинета се появи отвор, скрит зад редиците книги. Това беше входът на тесен проход, който водеше по една каменна стълба до подножието на кулата на бика. Там господарят на това място отвори с ключе, което носеше винаги със себе си, една дъбова врата.
Втора врата се показа, затворена с буквен катинар от рода на онези, които се употребяват при огнеупорните каси. Хершулце състави думата и отвори желязната тежка врата, въоръжена отвътре с един снабден с експлозивни уреди апарат, който Марсел несъмнено от професионално любопитство би искал много да изследва. Но неговият водач не му остави време за това. И двамата се озоваха тогава пред трета врата, без видима ключалка, която се отвори само от едно бутване, разбира се, по определени правила. Когато преминаха тази тройна преграда, Хершулце и спътникът му изкачиха 200 стъпала по една желязна стълба и стигнаха до върха на кулата на бика, която се извисяваше над целия град Шталщад. Върху тази гранитна кула, чиято здравина беше изпитана и сигурна, се откриваше някакво кръгло прикритие с много мазгали. В центъра на прикритието се простираше стоманено оръдие. Ето, рече професорът, който не беше проронил дума през цялото време. Това беше най-голямото обсадно оръдие, което Марсел беше виждал. То навярно тежеше най-малко 300 000 кг и се пълнеше отзад, откъм затвора. Диаметърът на дулото му беше метър и половина. Закрепено върху стоманен лафет, то се движеше по същото и стоманени ленти и би могло да бъде управлявано дори от дете, толкова движението му беше лесно благодарение на една система от запчати колела. Компенсираща пружина, закрепена отзад на лафета, премахваше отката или поне произвеждаше равно противодействие и автоматично след всеки изстрел връщаше оръдието в първоначалното му положение. А каква е пробивната сила на това оръдие? Попита Марсел, който не можа да сдържи възхищението си от подобно оръжие. На 20 000 метра с пълен снаряд ние пробиваме 40 пръста дебела плоча така леко, като че е филия с масло. А какъв е неговият обсек? Неговият обсек ли? Извика Шулце въодушевен. Ах, вие казахте преди малко, че нашият подражателен гений не можел да постигне повече от удвояване обсега на днешните топове. Е добре, с този топ аз се наемам да изпратя с достатъчна точност един снаряд на разстояние 10 левги. 10 левги. Извика Марсел. 10 левги. Какъв нов барут употребявате вие тогава? О, аз мога да ви кажа всичко. Отговори Хершулце с особен тон. Сега не е вече неудобно да ви разкрия моите тайни. Едрозърнестият барут изживя времето си. Този, с който си служа, е пироксилин, чиято експлозивна мощ е 4 пъти по-голяма от мощта на обикновения барут. Тази мощ увеличавам петорно, като прибавям 80 от тежестта му калиев нитрат. Но, забеляза Марсел, никое оръдие, дори и от най-добрата стомана, не ще може да устои на взрива на този пироксилин. Вашият топ след 3, 4, 5 изстрела ще се развали и ще излезе от строя. Само един изстрел да изстреля, един единствен, този изстрел ще е достатъчен. Той ще струва скъпо. 1 милион, защото такава е себестойността на оръдието. Един изстрел за милион. Какво значение има това, ако той може да унищожи милиард? Милиард. Извика Марсел. Но той се сдържа, за да не издаде ужаса, смесен с възхищение, който му вдъхваше този чудовищен носител на разрушение. После добави. Това е безспорно удивително и чудесно артилерийско оръдие, но то въпреки достоинствата си оправдава напълно тезата ми. Усъвършенствувания, подражание, никаква изобретателност. Никаква изобретателност ли? Отговори Хершулце, като вдигна рамене. Повтарям ви, нямам тайни от вас. Елате. Кралят на стоманата и спътникът му напуснаха тогава прикритието и слязоха отново на по-долния етаж, който се свързваше с оръдейната площадка посредством хидравлични товарни подемници. Там се виждаха известно количество положени на пода предмети с цилиндрична форма, които човек би могъл да вземе отдалеч за други демонтирани оръдия. Ето нашите снаряди, рече Хершулце. Този път Марсел трябваше да признае, че тези снаряди не приличат по нищо на онова, което познаваше. Това бяха огромни тръби, дълги 2 метра и 1 метър и 10 см в диаметър, облечени отвън с уловна риза, приспособена да се плъзга по нарезите на оръдието, затворени отзад с завинтена стоманена пластинка и сръбест стоманен връх отпред, снабден с капсул-детонатор. Какво беше особеното свойство на тези снаряди? От техния вид не можеше да се разбере нищо. Човек предусещаше само, че трябва да съдържат в лоното си някакъв страшен експлозив, надминаващ всичко направено някога от този род. Не се ли досещате? Попита Хершулце, като видя Марсел мълчалив.
Бога ми, не, господине. Защо толкова дълъг и толкова тежък снаряд, поне наглед? Видът им лъже, отговори хер Шулце. Тежестта им не се различава чувствително от тежестта на обикновения снаряд със същия калибър. Хайде, трябва да ви кажа всичко. Стъклен реактивен снаряд, облечен с дъбово дърво, зареден при 72 атмосфери вътрешно налягане с течен двуокис. Падането предизвиква пръсване на обвивката и превръщане на течността в газообразно състояние. Последица – студ от около 100 градуса под нулата в цялата съседна местност и в същото време смесване на огромно количество въгледвоокис с околния въздух. Всяко живо същество, попаднало в радиус 30 метра от центъра на взрива, едновременно замръзва и се задушава. Казвам 30 метра, за да имам база за изчисление, но действието се простира вероятно много по-далеч, може би на 100 и 200 метра в радиус. Още по-благоприятно обстоятелство е, че опасната зона запазва септичните си свойства много часове след избухването. Защото въгледвоокисният газ остава твърде дълго в долните пластове на атмосферата поради теглото си, по-голямо от теглото на въздуха, и всяко същество, което се опита да проникне в нея, неизбежно загива. Това е топовен изстрел с мигновено и едновременно трайно действие. Затова при моята система няма ранени, само умрели. Хер Шулце разправяше с явно удоволствие за достоинствата на изобретението си. Доброто му настроение се беше възвърнало, той беше почервенял от гордост и показваше всичките си зъби. Виждате ли от тук, добави той, достатъчен брой огнени уста, насочени от мен срещу един обсаден град? Да предположим едно оръдие на хектар повърхност, или за един град от 1000 хектара 100 батареи от по 10 надлежно поставени оръдия. Да предположим след това всички наши оръдия на позиция, всяко със своя установена стрелба, една спокойна и благоприятна атмосфера, най-сетне общия сигнал, даден по електрическа жица. За минута няма да остане живо същество на една повърхност от 1000 хектара. Истински океан от въгледвоокис ще залее града. А тази идея ми хрумна миналата година, когато четях лекарския рапорт за случайната смърт на един малолетен миньор от шахтата Албрехт. Първото ми вдъхновение дойде в Неапол, когато посетих кучешката пещера Звезда. Но необходимо беше последното произшествие, за да даде окончателен полет на мисълта ми. Вие схващате добре принципа, нали? Един изкуствен океан от чист въгледвоокис, а една пета от този газ е достатъчна да направи въздуха негоден за дишане. Звезда кучешката пещера в околностите на Неапол е получила името си от любопитното свойство на нейния въздух да задушава куче или някое ниско четириного, без да вреди на правия човек. Това свойство се дължи на пласта въгледвоокис, дебел 60 см, който се задържа на повърхността на Земята поради специфичното си тегло. Б. А. Марсел не каза нито дума. Той наистина бе изгубил способността да говори. Хер Шулце почувствува толкова силно своето тържество, че не поиска да злоупотреби с него. Само една подробност ми досажда, рече той. Коя? Запита Марсел. Че не успях да премахна шума от взрива. С това моят изстрел наподобява твърде много обикновения топ. Помислете си само какво би било, ако успех да постигна една мълчалива стрелба. Тази внезапна смърт, настъпила без шум за 100 000 души едновременно, през една спокойна и тиха нощ. Като си представи своя умаен идеал, хер Шулце се унесе и може би неговото мечтание, което беше дълбоко потапене в банята на самолюбието му, щеше да продължи дълго, ако Марсел не го прекъсна с тази забележка. Много добре, господине, много добре, но 1000 подобни оръдия ще струват време и пари. Пари ли? Ние имаме премного време. Времето е наше. И наистина този германец, последният от своята школа, вярваше в онова, което казваше. Така да бъде, отвърна Марсел. Вашият снаряд, зареден с въгледвоокис, не е съвсем нов, понеже произлиза от задушливите снаряди, познати от много години, но може да бъде във висша степен разрушителен, не споря. Само че. Той е относително лек за обема си и едва ли някога ще стигне 10 левги. Направен е да лети на 2 левги, отговори хер Шулце, като се усмихваше. Но, добави той, като посочи друг снаряд. Ето един чугунен снаряд.
Този е пълен и съдържа 100 малки симетрично разположени топа, вложени едни в други като тръбите на далекоглед, и те, след като бъдат изхвърлени като снаряди, ще станат отново топове, за да бълват на свой ред малки гранати, заредени с запалителна материя. Това е сякаш батарея, която хвърлям в пространството и която може да предизвика опожаряването и смъртта на цял един град, като го обсипе с пороен дъжд от неугасими огньове. Той има желаното тегло, за да стигне на 10 левги, за което говорех. Скоро изпробването му ще се извърши по такъв начин, че неверниците ще могат да докоснат с пръст 100 хиляди трупа, които ще повали на земята. Плочките от домино блестяха в тоя миг с такъв непоносим блясък в устата на Хершулце, че Марсел изпита силно желание да счупи 12 от тях. Но той има силата да се сдържи. Той не беше чул всичко, което искаше да чуе. И наистина Хершулце подзе. Казах ви, че скоро ще направим един решителен опит. Как? Къде? Извика Марсел. Как? С един от тези снаряди, който, изстрелен от моето оръдие на площадката, ще прехвърли веригата на столовите планини. Къде? Върху един град, от който ни делят най-много 10 левги, който не очаква този грамотевичен изстрел и дори да го очакваше, не би могъл да предотврати мълниеносните му последици. Днес сме 5 септември. Добре, на 13, в 11 часа и 45 минути вечерта Франсвил ще изчезне от американската земя. Пожарът на Содом ще се повтори. Професор Шулце ще развърже на свой ред всички небесни огньове. Този път, при това неочаквано изявление, цялата кръв на Марсел се оттегли в сърцето му. За щастие Хершулце не видя нищо от онова, което ставаше у него. Ето. Подзе той с най-естествен глас. Ние вършим тук обратното на онова, което вършат изобретателите от Франсвил. Ние търсим тайната да съкратим живота на хората, докато те търсят средството да го увеличат. Но тяхното дело е осъдено и само от смъртта, която ние ще посеем, трябва да се роди животът. Ала всичко има своя цел в природата и доктор Саразен, основавайки един уединен град, постави, без да подозира, на мое разположение най-великолепното опитно поле. Марсел не можеше да повярва на онова, което току-що бе чул. Но, рече той с глас, чието трепет сякаш привлече за миг вниманието на краля на стоманата, жителите на Франсвил не са ви сторили нищо, господине. Вие нямате, доколкото знам, никаква причина да се карате с тях. Драги мои, отговори Хершулце, във вашия мозък, добре организиран в други отношения, има много келтски идеи, които щяха да ви вредят, ако трябваше да живеете дълго. Правото, доброто, злото са чисто относителни и условни неща. Безусловни са само великите закони на природата. Борбата за съществувание е такъв закон, както и гравитацията. Безсмислено е човек да иска да се изтръгне от него, да му се подчиним и да действуваме в посоката, която той ни сочи, е нещо разумно и мъдро и ето защо аз ще разруша града на доктор Саразен. С оръдието ми моите 50 000 немци лесно ще излязат на глава с 500 000 мечтатели, които там са обречени да загинат. Като разбираше, че е безполезно да възразява на Хершулце, Марсел не се и опита повече да спори с него. Двамата напуснаха стаята с снарядите, чието тайни врати се затвориха след тях, и слязоха в трапезарията. С най-естествения вид на света Хершулце поднесе своята халба бира към устата си, натисна един звънец, накара да му донесат друга лула, за да замени счупената, и като се обърна към слугата, го попита. Арминиус и Зигимер тук ли са? Да, господине. Кажете им да бъдат наблизо. Когато слугата напусна трапезарията, краля на стоманата, обърнат към Марсел, го изгледа дълго в лицето. Марсел не наведе очи пред този добил метална твърдост поглед. Действително ли, рече той, ще изпълните това си намерение? Действително. Аз знам приблизително до 10-та от секундата, по дължина и ширина, положението на Франсвил и на 13 септември в 11 часа и 45 вечерта той ще престане да съществува. Може би трябвало да държите този план в абсолютна тайна. Драги мои, отговори Хершулце, вие никога няма да се научите да бъдете логичен. Това ме кара да съжалявам по-малко за ранната ви смърт. При тези последни думи Марсел се изправи. Как не разбрахте, добави хладнокръвно Хершулце, че аз говоря за намеренията си само пред тези, които не ще могат да ги разкажат? Звънецът звънна. Арминиус и Зигимер, двама гиганти, се появиха на вратата на трапезарията.
Вие поискахте да узнаете тайната ми, рече хер Шулце, знаете я. Сега ви остава само да умрете. Марсел не отговори. Вие сте много умен, продължи хер Шулце, за да допуснете, че мога да ви оставя да живеете сега, когато знаете как да постъпите с моите планове. Това би било непростимо лекомислие, това би било нелогично. Величието на моята цел ми забранява да опоруча успеха и заради някакво относително тъй нищожно съображение, каквото е животът на един човек, дори на такъв човек като вас, драги мои, чиято добра мозъчна организация особено ценя. Затова съжалявам истински, че един порив на самолюбие ме увлече толкова и ме принуждава сега да ви премахна. Но вие трябва да разберете, пред лицето на интересите, на които съм се посветил, няма място за чувства. Аз мога да ви кажа сега, че вашият предшественик Зо не умря само защото беше проникнал в моята тайна, а не от взрива на торбичката динамит. Правилото е абсолютно, то трябва да бъде непреклонно. Аз не мога нищо да променя в него. Марсел гледаше хер Шулце. По звука на гласа му, по животинската упоритост на плешивата му глава разбра, че е изгубен. Затова не се опита дори да протестира. Кога ще умра и от каква смърт? Попита той. Не се безпокойте за тази подробност, отговори спокойно хер Шулце, вие ще умрете, но страданието ще ви бъде спестено. Една сутрин няма да се събудите. Ето всичко. По знак от краля на стоманата Марсел бе отведен и затворен в стаята си, чиято врата пазяха двамата гиганти. Но когато остана сам, той помисли, потрепервайки от мъка и гняв, за доктора, за всички близки, за всичките си сънародници, за всички, които обичаше. Смъртта, която ме очаква, не е нищо, каза си той. Но как да предотвратя опасността, която заплашва града? Девета глава. Положението наистина беше извънредно тежко. Какво можеше да стори Марсел, който в тези преброени сега за него часове виждаше може би как идва с залеза на слънцето последната му нощ? Той не спа нито миг, не от страх, че няма да се събуди вече, както беше казал хер Шулце, а защото мисълта му под впечатлението за неизбежната катастрофа не смогваше да се откъсне от Франсвил. Какво да направя? Повтаряше си той. Да разруша това оръдие. Да вдигна във въздуха кулата, на която той монтирано. А как ще мога да направя това? Да избягам? Да избягам, когато тези двама гиганти вардят стаята ми? И после, дори ако успея преди 13 септември да напусна Шталщад, как ще попреча на това? Но може би ако не мога да спася нашия скъп град, ще мога поне да спася жителите му, да изтичам при тях, да им извикам. Бягайте! Бягайте веднага! Застрашени сте да загинете от огън и желязо. Бягайте всички. После мислите на Марсел се устремиха в друга посока. Този мръсен Шулце, мислеше той. Дори да допуснем, че е преувеличил разрушителното действие на своя снаряд и да не може да обхване с неугасимия си огън целия град, сигурно е, че може отведнъж да опожари значителна част от него. Той е измислил ужасен снаряд и въпреки разстоянието между двата града този страхотен топ ще може да изпрати до него своя снаряд. Една първоначална скорост, 20 пъти по-голяма от постигнатата до сега скорост. Нещо около 2000 метра, 2,5 левги в секунда. Но това е почти третината от скоростта, с която Земята се движи по орбитата си. Та възможно ли е това? Да. Ако оръдието му не се пръсне при първия гърмеж, а то няма да се пръсне, защото е направено от метал, чиято устойчивост е почти безкрайна. Мръсникът знае много точно положението на Франсвил. Без да излезе от леговището си, той ще прицели оръдието си с математическа точност и, както казва сам, мината ще падне в самия център на града. Как да предупредя злочестите жители? Марсел не беше склопил очи, когато денят изгря. Той стана тогава от леглото, на което напразно бе лежал през цялото това трескаво безсъние. «Хайде», каза си той, «ще остане за следната нощ. Този палач, който иска да ми спести страданията, чака навярно сънят, надвил безпокойството, да ме обори. И тогава? Но каква ли смърт ми готви? Смята ли да ме умъртви с циановодороден газ, докато спя? Ще вкара ли в стаята ми въглероден двуокис, който има в неограничено количество? Няма ли да употреби, по-скоро същия газ в течно състояние, какъвто слага в стъклените си снаряди и чието внезапно превръщане в газообразно състояние ще предизвика 100 градуса студ?
и на другата сутрин на мястото ми, на мястото на това яко, добре сложено, изпълнено с живот тяло ще намерят някоя изсъхнала, заледена, вкоравена мумия. Ах, мерзавецът! Хубаво, нека сърцето ми изсъхне, ако трябва, нека животът ми замръзне в непоносимата температура, само приятелите ми, доктор Саразен, семейството му, жена, моята малка жена да се спасят, а за това трябва да избягам. Така значи, ще избягам. Изрекал последната дума, Марсел инстинктивно, макар и да се смяташе затворен в стаята си, сложи ръка върху ключалката на вратата. За безкрайна негова изненада вратата се отвори и той можа да слезе, както обикновено, в градината, дето беше свикнал да се разхожда. Ах, възкликна той, аз съм затворен в централния блок, а не в стаята си. Това е вече нещо. Само че щом излезе, Марсел видя, че, макар и привидно свободен, не може да направи крачка, без да бъде съпроводен от двете лица, които се обаждаха на историческите или по-скоро праисторическите имена Арминиус и Зигимер. Той неведнъж се беше питал, когато ги срещаше на пътя си, каква длъжност изпълняват тези два колоса с сиви плащове, с вратове на бик, с херкулесови мишци, с червени лица, обрасли с барачести мустаци и гъсти като храсти бакенбарди. Сега знаеше тяхната служба. Те бяха изпълнители на върховните заръки на Хершулца и временно неговите охранители. Двамата гиганти не го изпускаха от очи, спяха пред вратата на стаята му, тръгваха подире му, ако излезеше в парка. Те бяха затъкнати с револвери и ками и това страшно въоръжение, прибавено към униформата им, подчертаваше още повече този надзор. А бяха неми като риби. Марсел поиска с дипломатична цел да завърже разговор с тях, но получи в отговор само свирепи погледи. Дори когато им предложи чаша бира, това предложение, което той основателно смяташе за неотразимо, остана безплодно. След 15 часа наблюдение той откри от тях само един порок, един единствен, лулата, която те си позволяваха да запушат, когато вървяха по петите му. Можеше ли Марсел да използва този единствен порок за своето спасение? Той не знаеше, не можеше още да си представи, но беше се заклел пред себе си да избяга и не биваше да пренебрегне никое средство, което можеше да улесни бягството му. А трябваше да се бърза. Само че как да стане това? Марсел беше сигурен, че при най-малкия знак на бунт или на бягство ще получи два куршума в главата. Дори и да не го улучеха, той се намираше в самия център на една тройна укрепена линия, обкръжена от три реда часови. Според обичая си някогашният ученик на средищното училище си постави задачата като математик. И тъй имаме един човек, наблюдаван от безсъвестни нехрани майковци, всеки от които е по-силен от него и освен това въоръжен до зъби. Пита се най-напред как този човек ще се изплъзне от бдителността на своите пазачи. Ако това се постигне, остава да излезе от тази крепост, чието изходи са строго наблюдавани. Марсел прехвърли през ума си 100 пъти този двоен въпрос и 100 пъти се натъкна на една невъзможност. Най-сетне дали крайно тежкото положение не пришпори неговата изобретателност. Случаят ли единствен му помогна да намери изхода? Трудно би било да се каже. Но случи се така, че на другия ден, докато Марсел се разхождаше в парка, очите му се спряха на края на една леха върху някакъв храст, чийто вид го порази. Беше едно жалко тревисто растение, средуващи се овални, остри и двойни листа, с червени едри цветове в форма на едно листни камбанки, с закрепена по средата дръжчица. Марсел, който беше изучавал ботаниката само като любител, си спомни, че този храст принадлежи по характерните си черти към рода на беладоната. Във всеки случай откъсна едно дребно листче и го сдъвка леко, продължавайки разходката си. Не беше се излъгал. По натежаването на крайниците си, придружено с леко гадене, той скоро разбра, че има в ръцете си естествена лаборатория за беладона, т.е. най-силния от наркотиците. Като продължаваше да се скита, стигна до изкуственото езерце, което се простираше в южната част на парка. В един от краищата му се спущаше водопад, раболепно копие на водопада в Бладио Булон. Къде ли изтича водата от този водопад? Запита се Марсел. Най-напред в коритото на една рекичка, която, след като опишеше 12-тина извивки, изчезваше на границата на парка. Навярно там се намира някой савак и по всичко изглежда, реката изтича, изпълвайки го, през един от подземните канали, които напояват равнината извън Щалщат. Марсел се досети, че там има изходна врата.
Това не е, очевидно, голяма пътна врата, но все пак врата. Ами ако каналът е преграден с желязна решетка? Възрази му гласът на благоразумието. Който не рискува, не печели. Пилата не е измислена, за да я яде ръжда, а има прекрасни пили в лабораторията. Отвърна друг ироничен глас, който диктува смелите решения. За 2 минути решението на Марсел беше взето. Дойде му на ум една идея, това, което се нарича идея. Може би неосъществима, но която той щеше да се опита да осъществи, ако смъртта преди това не го изненада. Тогава той се върна непринудено към храста с червените цветове, откъсна от него 2-3 листа, така че пазачите му да могат без друго да го видят. После, щом си влезе в стаята, почна, все тъй явно, да суши тези листа на огъня, стри ги между дланите и ги смеси с тютюна си. През следващите 6 дни Марсел за своя безкрайна изненада се събуждаше жив всяка сутрин. Възможно ли беше Хершулце, когато не виждаше вече и не срещаше никога през време на разходките си, да се е отказал от намерението си да се отърве от него? Несъмнено не, както не се беше отказал от намерението да разруши града на доктор Саразен. Марсел се възползва от позволението да продължи да живее и всеки ден подновяваше тактиката си. Той гледаше, разбира се, да не пуши беладона и за тази цел имаше 2 пакета тютюн. Единия за лично ползване, другия – за всекидневната си манипулация. Целта му беше чисто и просто да събуди любопитството на Арминиус и Зигимер. Като закоравели пушачи, тези животни скоро щяха да забележат храста, от който той береше листата, щяха да поискат да му подражават и да опитат вкуса, който този примес дава на тютюна. Сметката му излезе вярна и предвиденият резултат настъпи, така да се каже, от само себе си. На 6-я ден, беше в навечерието на съдбоносния 13 септември, Марсел, като погледна зад себе си с крайчеца на окото, без да издава намерението си, видя с задоволство как пазачите му се запасяват с зелени листа. 1 час по-късно той се увери, че ги сушеха на огъня, стриваха ги между грубите си мазолести длани, смесваха ги с тютюна си. Те като че си облизваха предварително устните. Възнамеряваше ли Марсел само да приспи Арминиус и Зигимер? Не. Не стигаше само да се изплъзне от тяхната бдителност. Той трябваше и да намери възможност да мине по канала през водната маса, която се разливаше в него, дори ако този канал беше много километри дълъг. А Марсел бе измислил средството. Наистина вероятността да загине беше 9 на 10, но той беше отдавна решил да пожертвува живота си и без това вече обречен. Вечерта настъпи, а заедно с нея и часът за вечеря, после часът на последната разходка. 3-мата неразделни поеха към парка. Без да се колебае, без да губи ни минута, Марсел се запъти решително към издигнатата в една горичка сграда, дето се помещаваше работилницата с моделите. Избра една отдалечена пейка, натъпка лулата си и запуши. Този час Арминиус и Зигимер се наместиха на съседната пейка и засмукаха дълбоко приготвените си лули. Действието на наркотика се прояви скоро. Не минаха и 5 минути, 2-мата тромавите втонци почнаха да се прозяват и да се протягат хубавичко като мечки в клетка. Мъгла забули очите им, ушите им бръмчаха, лицата им отясно червени, станаха вишнево червени, ръцете им се отпуснаха неподвижни, главите им се отметнаха върху облегалото на пейката. Лулите се търкулнаха на земята. Най-сетне двете звучни хъркания се смесиха ритмично с чороликането на птиците, които вечното лято задържаше в парка на Шталщад. Марсел чакаше само този миг. И ние разбираме с какво нетърпение, тъй като следната вечер, в 11 часа и 14, Франсвил, обречен на гибел от Хершулце, щеше да престане да съществува. Марсел се втурна в работилницата с моделите. Тази просторна зала представляваше цял музей. Макети на хидравлични машини, локомотиви, парни машини, локомобили, помпи, турбини, пробивни машини, морски машини, корабни корпуси, там имаше няколко милиона шедьоври. Това бяха дървени модели на всичко, което беше произвел заводът на Шулце от основаването си, и трябва да се предполага, че образци от оръдия, торпили и снаряди не липсваха между тях. Нощта беше тъмна и значи благоприятна за смелия план, който младият Елзасец възнамеряваше да изпълни. Той искаше да подготви своя съкровен план за бягство и в същото време да унищожи музея с моделите на Шталщад. Ах, да можеше да разруши заедно с подземието и оръдието, което се намираше в него, огромната и неразрушима кула на бика, ала не биваше да мисли за това.
Първата грижа на Марсел беше да вземе от полицата с инструмент и една стоманена ножовка, с която можеше да се реже желязо, и да я мушне в джоба си. После извади клечка кибрит от кутията, драсна я, без да се поколебае нито миг, и поднесе пламъка в един кът на залата, дето бяха натрупани чертежи и леки, направени от чам модели. После излезе. След миг избухна пожар, подхранван от всички тези лесно запалими материали, и от прозорците на залата изхвъркнаха буйни пламъци. Тутък си заби камбаната за тревога, електрически ток приведе в движение електрическите звънци в разните възли на Щалщат и пожарникарите с помпи се стекоха отвред. В същия миг се появи Хер Шулце, който с присъствието си искаше да насърчи всички. За няколко минути парните котли бяха сложени под налягане и мощните помпи заработиха бързо-бързо. Те разляха потоп от вода върху стените и дори покривите на музея с модели. Но огънят, по-силен от водата, която, така да се рече, се изпаряваше при допира си с него, вместо да го угаси, нападна в скоро време всички части на сградата едновременно. За 5 минути той се разгоря така силно, че трябваше да се откажат от всяка надежда да го овладеят. Зрелището на пожара беше величествено и страшно. Сгушен в един кът, Марсел не губеше от поглед Хер Шулце, който тласкаше хората си като при штурма на някой град. Огънят вършеше работата си и без него. Музеят с моделите беше уединен в парка и сега беше сигурно, че ще изгори напълно. В този миг Хер Шулце, виждайки, че не може да се запази нищо от сградата, извика с гръмък глас. Давам 10 000 долара на този, който спаси модел номер 3175 под централната витрина. Този модел беше тъкмо образецът на прочутото усъвършенствувано от Шулце оръдие, по-ценно за него от кой и да е друг предмет в музея. Но за да се спаси този модел, човек трябваше да се хвърли под огнения дъжд, през изпълнения с черен пушек въздух, който не можеше да се диша. Вероятността да остане там беше 9 на 10. Затова въпреки примамката на 10 000 долара, никой не се отзова на повика на Хер Шулце. Един човек излезе пред Хер Шулце тогава. Беше Марсел. Аз ще отида. Рече той. Вие. Извика Хер Шулце. Аз. Това, знаете, че няма да ви спаси от смъртната присъда, произнесена над вас. Нямам желание да се изплъзна от нея, а да изтръгна от разрушение този ценен модел. Върви тогава, отговори Хер Шулце, и аз ти се заклевам, че ако успееш, 10 000 долара ще бъдат предадени непременно на твоите наследници. Разчитам на това, отговори Марсел. Бяха донесли много от апаратите Галибер, винаги готови в случай на пожар, които позволяваха да се проникне в места, където не може да се диша. Марсел ги беше вече изпробвал, когато се опита да изтръгне от смъртта малкия Карл, детето на госпожа Бауер. Сложиха веднага на гърба му един от тези апарати, напълнен с въздух, под налягане от няколко атмосфери. Стиснал с щипката носа си, захапал отвора на маркуча, той се хвърли в пушека. Най-сетне, рече си той. Имам в резервуара въздух за 15 минути. С Божия помощ дано ми стигне. Както читателят предполага, Марсел не мислеше ни най-малко да спасява образеца на оръдието Шулце. Той премина с опасност за живота си само изпълнената с пушек зала под порой от нажежени главни и овъглени гради, които по едно чудо не го засегнаха, и в мига, когато покривът рухна сред фойерверк от искри, развени от вятъра чак до облаците, се измъкна през противоположната врата, която водеше в парка. Да изтича към рекичката, да се спусне по брега до непознатия савак, който щеше да го изведе вън от Щалщат, да се гмурне в него без колебание, това беше за Марсел работа за няколко секунди. Бързото течение го тласна тогава в една водна маса, 7-8 стъпки дълбока. Не беше нужно да се ориентира, защото течението го водеше като нишката на Ариадна. Той забеляза почти веднага, че е навлязъл в тесен канал, приличащ на черво, който прелялата река изпълваше цял. Колко ли е дълга тази тръба, запита се Марсел. Цялата работа е там. Ако не я измина за 15 минути, въздухът ще се свърши и аз съм загубен. Марсел беше запазил цялото си хладнокръвие. От 10 минути течението го влечеше така, когато той се сблъска с едно препятствие. Желязна решетка, закрепена на панти, затваряше канала. Трябваше да очаквам това. Рече си просто Марсел. И без да губи нито секунда, извади от джоба си ножовката и започна да реже езичето до сам гнездото на бравата. След 5 минути работа той все още не беше отсякал езичето. Решетката оставаше все тъй затворена.
Марсел вече дишаше с голяма мъка. Оредалият в резервуара въздух идваше в недостатъчно количество. Ушите му бръмчеха, очите му кръвясаха, кръв нахлу в главата му, той се задушаваше и можеше да се сгромоляса всяка минута. Ала той упорствуваше, задържаше дишането си, за да изразходва колкото може по-малко кислород, който дробовете му не бяха способни да извлекат от тази среда. Но езичето се държеше още, макар и дълбоко подрязано. В този миг ножовката се изплъзна от ръцете му. Не може Бог да иска да ме погуби, помисли той. И разтърси с две ръце решетката с онази сила, която върховният инстинкт за самосъхранение дава. Решетката се отвори. Езичето беше се счупило и течението отнесе злочестия Марсел, който почти задушен, вдишваше с мъка последните молекули въздух от резервуара. На другия ден, когато хората на Хершулце проникнаха в унищожената изцяло от пожара сграда, те не намериха нито между останките, нито в топлите купища пепел някаква следа от човешко същество. Беше несъмнено, че смелият работник е станал жертва на своята самоотверженост. Това не очуди хората, които го познаваха от работилниците на завода. Скъпоценният модел не можа следователно да бъде спасен, но човекът, който знаеше тайните на краля на стоманата, беше мъртъв. Бог ми е свидетел, че исках да го избавя от страдания, рече си благодушно Хершулце. Във всеки случай спестих 10 000 долара. И това беше цялата надгробна реч над младия елзасец. 10 глава, една статия на немското списание Унзере Центури. Месец преди разказаните събития едно списание с розова корица, озаглавено Унзере Центури нашият век, обнародва следната статия за Франсвил, която впечатлителните хора от Германската империя поглъщаха жадно, може би защото разглеждаше този град изключително от материално гледище. Ние занимахме вече нашите читатели с необикновеното явление, станало на западния бряг на Съединените щати. Великата Американска република благодарение на големи размери мигранти в среднаселението си от край време е приучила света на редица изненади. Но последната и най-удивителна изненада е наистина градът, наречен Франсвил. За него не съществуваше дори идея преди 5 години, а ето днес той процъфтява и е достигнал изведнъж най-висока степен на благоденствие. Този чудесен град израсна като по магия върху благоуханния бряг на Тихия океан. Ние няма да издирваме дали, както разправят, първоначалният план и първата идея за това мероприятие принадлежат на един французин, доктор Саразен. Това е възможно, като се има предвид, че този лекар може да се похвали с далечното си родство с нашия бележит крал на стоманата. Дори, казано пътем, добавят, че получаването на едно значително наследство, което се е падало по право на Хершулце, не е без връзка с основаването на Франсвил. Навсякъде, където нещо добро се върши в света, можем да бъдем сигурни, че ще намерим германски корен. Тази истина установяваме с гордост и в този случай. Но както и да е, ние дължим на читателите си точни и достоверни подробности върху това самоволно изникване на образцов град. Нека читателите не търсят името му на картата. Дори големият атлас от 378 тома инфолио на нашия виден учен Тухтигман, дето са означени с строга точност всички храсти и групички дървета на Стария и Новия свят, дори този благороден паметник на географската наука и изкуството на изследователя не съдържа ни най-малка следа от Франсвил. На мястото, дето се издига сега новият град, се простираше до преди 5 години пустинна степ. Това е тъкмо точката, която се намира на картата на 43 градус 11 ауао 3 ауао. Северна ширина и 124 градус 41 ауао 17 ауао дължина на запад по Гринвич. Той е разположен, както се вижда, на брега на Тихия океан, в подножието на втората верига на столовите планини, получила наименование планина на водопадите, на 20 левги северно от Белия нос, щата Орегон, Северна Америка. Потърсено е било и грижливо избрано най-изгодното местоположение сред голям брой други благоприятни местности. Между основанията, определили избора му, особено се изтъкват умереният му климат в северното полукълбо, което е било винаги начало на човешката цивилизация, положението му сред Федеративната република и в един още нов щат, което му гарантира временно независимост и права, сходни с правата, които притежава в Европа княжество Монако, при условие да влезе след някоя и друга година в Федерацията. Разположението му на океана, който става от ден на ден главният път на земното кълбо, неравният терен,
плодородната и във висша степен здравословна почва, близостта му до планинската верига, която спира едновременно северните, южните и източните ветрове, оставяйки на тихоокеанския бриз да опреснява въздуха на града, наличността на рекичка, чиято прясна, сладка, пивка вода, окислявана от постоянни прагове и от бързото си течение, достига съвсем чиста до морето, накрая естественото пристанище, което много лесно може да се оголеми с вълнолом и е образувано от дълъг, извит като кука нос. Посочват се само някои второстепенни предимства, намиращите се наблизо мраморни и каменни кариери, залежи от каолин и дори следи от самородно злато. Всъщност тази подробност нас малко не е станала причина да бъде изоставена тази територия. Основателите на града са се страхували, че треската за злато ще попречи на техните планове. Но за щастие късовете намерено злато са били малки и редки. Изборът на землище, макар и направен след сериозни и задълбочени проучвания, бил извършен бързо, без да става нужда от специална експедиция. Науката за земното кълбо е сега доста напреднала, за да се добият, без човек да излезе от кабинета си, точни и подробни сведения и за най-отдалечени области. След като този въпрос бил разрешен, двама комисари от Организационния комитет се качили в Ливърпул на първия заминаващ параход, пристигнали за 11 дни в Нью-Йорк, а след 7 дни в Сан-Франциско, дето наели един кораб, който за 10 часа ги свалил на означеното място. Да се разберат с законодателната власт в Орегон, да получат концесия върху земята от морския бряг до Каскейт Маунтс, на ширина 4 левги, да обезщетят с няколко хиляди долара половин дозината плантатори с действителни или мними права върху тези земи, всичко това не отнело повече от месец. През януари 1872 година землището било вече установено, измерено, жалонирано, изследвано и една армия от 20 000 китайски кули под ръководството на 500 европейски надзиратели и инженери се заловила за работа. Разлепени из целия калифорнийски щат афиши, един вагон, прикачен към бързия влак, който тръгва всяка сутрин от Сан-Франциско, за да премине американския континент, и всекидневна реклама в 23-те вестника на този град били достатъчни да осигурят набирането на работници. Дори не станало нужда от разгласа на едро, с гигантски букви, издълбани по чукарите на столовите планини, която една компания дошла да предложи на намалени цени. Трябва да кажем също, че напливът от китайски кули предизвиквал в този момент тежък смут в работническите заплати. Много щати, за да запазят средствата за съществуване на своите собствени жители и да избягнат кървави сблъсквания, трябвало да прибягнат до масовото пропъждане на тези нещастници. Основаването на Франсвил дошло тъкмо на време, за да попречи да загинат. Тяхната надница била фиксирана на 1 долар дневно, платим след свършване на работата и на продоволствие в натура, разпределено от общинското управление. Така били избягнати безредието и безсрамните сделки, които безчестят твърде често тези големи преселвания. Резултатът от работите се влагал всяка седмица в присъствието на пратеници в голямата банка на Сан-Франциско и всеки кули трябвало да се задължи, ако го изтегли, да не се връща вече. Необходима предпазна мярка, за да се освободят от жълтото население, което щяло непременно да промени по доста досаден начин типа и духа на новия град. И тъй като основателите си запазили правото да дават или да отказват позволение за местожителство, приложението на мярката било относително лесно. Първото голямо мероприятие било създаването на един железопътен възел, който свързвал землището на новия град с пътя на Pacific Railroad и свършвал в град Сакраменто. Погрижили се да избягнат всички промени на почвата и дълбоките ровове, които биха упражнили лошо влияние върху здравословните условия. Тези работи и работите около изграждането на пристанището били силно ускорени. От месец април първият директен влак от Нью-Йорк откарал на гара Франсвил членовете на комитета, до тогава останали в Европа. През този промеждутък от време общите планове на града, подробностите около жилищата и обществените паметници били установени. Не липсвали материали, още от първите известия за плана американската промишленост побързала да наводни пероните и кейовете на Франсвил с всички възможни елементи за строеж. Основателите имали затруднения само в избора. Те решили, че деланият камък ще бъде запазен за националните сгради и за общата украса, а къщите ще бъдат изградени от тухли.
Не, разбира се, от тези тухли, излени в кълъпи с повече или по-малко изпечена глина, но от леки, съвсем равномерни по форма, тежест и плътност тухли, с редица пробити надлъж и цилиндрични паралелни дупки. Тези дупки, наредени една до друга, трябва да образуват в дебелината на всички стени открити в двата им края тръби и да позволяват по този начин на въздуха да циркулира свободно във външната обвивка на къщите, както и във вътрешните преградки звезда. Такова разположение има и това ценно предимство, че приглушава звуковете и прави всеки апартамент напълно независим. Звезда тези предписания, както и общата идея за благоустроение, са заимствовани от доктор Бенджамин Уорд Ричардсън, учен, член на Кралското общество в Лондон. Б. А. Комитетът не смятал прочее да наложи на строителите един тип къщи. Той е бил по-скоро противник на това уморително и блудкаво еднообразие и се е задоволил да определи известен брой твърди правила, на които архитектите се задължавали да се подчиняват. Едно. Всяка къща ще бъде изолирана в един землен парцел, насаден с дървета, с трева и цветя. Тя ще принадлежи само на едно семейство. 2. Никоя къща няма да има повече от два етажа, въздухът и светлината не бива да бъдат присвоени от едни в ущърб на други. 3. Фасадите на всички къщи ще бъдат 10 метра навътре от улицата, от която ще бъдат отделени с високи колкото човешки бой огради. Промеждутъкът между оградата и фасадата ще се заема от цветни лехи. 4. Стените да бъдат от кухи, надупчени тухли, съобразно с модела. На архитектите е оставена пълна свобода в украсата. 5. Покривите ще бъдат терасовидни, леко наклонени на четирите страни, покрити с асфалт, оградени с доста високи балкони за предотвратяване на всякакви произшествия и грижливо канализирани, за да изтича веднага дъждовната вода. 6. Всички къщи ще се строят върху един основен свод, открит от всички страни, който ще образува под жилището подземие за проветряване и в същото време хангар. Водостоците и улуците ще бъдат на открито, свързани с централния стълб на свода по такъв начин, че лесно да се проверява тяхното състояние и при пожар да се има на разположение веднага необходимата вода. Площадката на този хангар, 5-6 см над нивото на улицата, ще бъде покрита с чист пясък. Тя ще се съобщава чрез една врата и една специална стълба пряко с кухните или кухненските помещения и всички домашни работи ще могат да се извършват там, без да се дразни окото и обонянието. 7. Кухните и кухненските помещения ще бъдат, обратно на досегашната практика, поставени в горния етаж и свързани с терасата, която ще стане по този начин техен широк придатък на чист въздух. Един подемник, движен с механична сила, който, както изкуствената светлина и водата, ще бъде доставен с намалени цени на разположението на жителите, ще позволи да се превозват лесно всякакви товари на този етаж. 8. Планът на жилищата е предоставен на индивидуалната прищявка. Но два опасни причинители за болест, истински гнезда на зарази и лаборатории на отрови, са безмилостно забранени – килимите и тапетите. Паркетите, изработени художествено от късове скъпо дърво, подредени като мозайка от сръчни дърводелци, биха се изгубили, ако се скрият под съмнителни с чистотата си вълнени тъкани. Що се отнася до стените, облечени с полирани тухли, те представят на очите блясъка и разнообразието на вътрешните жилища в Помпеи, с разкош от бои и трайност, които тапетът, отрупан с хиляди тънки отрови, никога не е могъл да достигне. Те се измиват, както се измиват прозорците и стъклата, както се изтриват паркетите и потоните. Нито един болестен зародиш не може да се завре в тях. 9. Всяка спалня е отделена от туалетната. Препоръчва се най-горещо да се направи от тази стая, където човек прекарва една трета от живота си, най-просторното, най-проветреното и едновременно най-простото помещение. Тя трябва да служи само за спане. 4 стола, железен креват, снабден с пружина и вълнен матрак, който се изтупва често, с единствените необходими мебели. Пухениците, памучните завивки и други неща, могъщи съюзници на епидемичните болести, ще бъдат, естествено, изключени. Добрите, леки и топли, вълнени покривки, които лесно се изпират, са предостатъчни да ги заместят. Без да се забраняват формално завесите и драпериите, трябва да се посъветват хората да ги избират поне измежду платовете, които се поддават на чести пренета. 10. Всяка стая има камина, която се пали, според вкуса с дърва или въглища, но на всяка камина има външен отдушник.
Димът, вместо да се изхвърля през покрива, минава през подземните канали, които го отвеждат в специални пещи, изградени за сметка на града зад къщите, с оглед една пещ да се пада на 200 жители. Там димът се очиства от частиците въглища, които носи и, обезцветен, се праща на височина 35 метра в атмосферата. Такива са 10-те неотменни правила за построяването на всяко частно жилище. Общите разпореждания не са по-малко грижливо изучени. Най-напред планът на града е съществено прост и правилен, така че да може да се развива различно. Улиците, които се кръстосват под прав ъгъл, са прокарани на еднакви разстояния, с еднаква широчина, засадени с дървета и означени с номера. На всеки половин километър улицата, станала с една трета по-широка, добива название булевард и има на една от страните си открит изкоп за трамваите и метрото. На всеки кръстопът се намира по една обществена градина, украсена временно с хубави копия от най-хубавите скулптури, докато художниците на Франсвил създадат оригинални творби, достойни да ги заменят. Всички промишлени и търговски предприятия са свободни. За да получи човек право на местожителство в Франсвил, необходимо е да представи добри препоръки, да е способен да упражнява полезно или свободно занятие в промишлеността, науките и изкуствата, да се задължи да спазва законите на града. Безделниците няма да се търпят. Обществените сгради са вече многобройни. Най-главните са катедралата, известен брой параклиси, музеите, библиотеките, училищата и гимназиите, обзаведени с лукс и разбиране на хигиенните изисквания, наистина достойни за един голям град. Не е нужно да се казва, че децата са задължени още от 4 годишна възраст да правят интелектуални и физически упражнения, които единствени могат да развият умствените и мускулните им сили. Те се приучват на толкова строга чистота, че смятат за истинско безчестие всяко петно по обикновените си дрехи. Въпросът за личната и колективната чистота е впрочем главната грижа на основателите на Франсвил. Да чистят непрекъснато, да разрушават и унищожават веднага, щом се появят заразите, които се излъчват постоянно от едно човешко селище, такава е най-важната работа на централното управление. За тази цел продуктите на каналите се отправят на едно място извън града, подлагат се на действия, които позволяват да се сгъстят и пренасят всеки ден в полето. Вода тече изобилно навсякъде. Уличните настилки от насмолени дървени плочки и каменните тротуари блестят така, както плочите на един холандски двор. Пазарите за храна са предмет на непрекъснат надзор и строги наказания се налагат на търговците, които злоупотребяват с общественото здраве. Търговец, който продава развалено яйце, гангренясало месо, литър подправено мляко, се смята за отравител, какъвто той е и в действителност. Този здравен надзор, така необходим и труден, е поверен на опитни хора, на истински специалисти, обучени за тази цел в специални училища. Тяхната власт се простира дори и над пералните, които, изградени на широка нога, са снабдени с парни машини, с изкуствени сушилни и главно с обеззаразяващи камери. Ничие бельо не се връща на собственика му, без да е било наистина основно изчистено, и се вземат специални мерки, никога да не се смесват пратките на две различни семейства. Това просто предпазно средство е с неоценимо значение. Болниците не са много, защото системата на лекарската помощ по домовете е обща и те са предназначени за чужденци, останали без жилище, и за някои извънредни случаи. Едва ли е нужно да прибавим, че мисълта да се направи болницата по-голяма от другите сгради и да се струпат в едно и също заразно огнище 700 болни не е минавала през ума на никой от основателите на този образцов град. Вместо да търсят по едно странно заблуждение да събират систематично много пациенти, тук мислят, напротив, как да ги изолират. Това е толкова в личния интерес, колкото и в интереса на обществото. Във всяка къща дори се препоръчва, доколкото е възможно, болният да се държи в отделно помещение. Болниците са само изключителни и ограничени постройки за временно улесняване на някой бързи случай. 20-30 болни най-много да се намерят, всеки в отделна стая, събрани в тези леки бараки, направени от чам, които изгарят редовно всяка година, за да ги подновят. Тези лазарети, изработвани от готови части по специален модел, имат впрочем това предимство, че могат да се пренасят по желание на едно или друго място от града според нуждите и да бъдат умножавани, колкото е необходимо.
Едно остроумно нововъведение, свързано с тази служба, е екипът от изпитани болногледачки, обучени специално за тази професия и държани от Централното управление на разположение на обществото. Тези жени, избрани умело, са най-ценните и най-предани помощници на лекарите. Те насаждат в семействата практични познания, които са тъй необходими и липсват тъй често в момент на опасност, и имат за своя задача да не дават на болестта да се разпространява, а в същото време лекуват болния. Ние няма да свършим, ако поискаме да изброим всички хигиенни усъвършенствувания, които основателите на града са въвели. Всеки гражданин получава при пристигането си малка брошура, дето най-важните принципи на един уреден според науката живот са изложени на прост и ясен език. Той вижда там, че съвършеното равновесие на всички функции е една от необходимостите на здравето, че трудът и почивката са еднакво потребни на органите му, че умората е необходима на мозъка му, както и на мускулите му, че 9/10 от болестите се дължат на зараза, предадена чрез въздуха и храната. Той не би могъл следователно да огради жилището и личността си с много санитарни карантини. Да избягва употребата на възбуждащи отрови, да спазва упражненията за тялото, да изпълнява съзнателно всеки ден служебните задачи, да пие чиста пивка вода, да се храни с здрави и просто приготвени меса и зеленчуци, да спи редовно 7-8 часа нощем, такава е азбуката на здравеопазването. Тръгнали от първите принципи, положени от основателите, ние неусетно стигнахме до въпроса за този единствен град като град съвършен. И наистина, щом първите къщи били построени вече, другите излезли от земята като по магия. Човек трябва да посети Far West, за да си даде сметка за този разцвет на един град. Още пусто през месец януари 1872 година, избраното землище брои вече 6000 къщи в 1873. Той ще притежава 9000 къщи и всичките си обществени сгради напълно в 1884. Трябва да се каже, че спекулацията имала дял в този нечуван успех. Построени в голям мащаб на безкрайните и евтини първоначално терени, къщите са били давани на твърде скромни цени и наемани при скромни условия. Отсъствието на какъвто и да е данък, политическата независимост на тази изолирана малка територия, очарованието от новото, благият климат са допринесли за привличането на емигранти. В сегашния момент Франсвил брои близо 100 000 жители. Това, което е по-важно и може да ни интересува, е, че здравословният опит е изключителен. Докато годишната смъртност в най-облагодетелствуваните градове на Стара Европа и на Новия свят не е слизала никога чувствително под 3%, в Франсвил процентът през тези 5 години е 1,5. При това тази цифра е увеличена от малката епидемия от маларична треска, която засегна първата група. Процентът от последната година, взет отделно, е само 1,25. Едно още по-важно обстоятелство, с няколко изключения всички актуално зарегистрирани смъртни случаи се дължат на специални заболявания, а по-голямата част са наследствени. Случайните заболявания са били безкрайно по-редки, по-ограничени и по-безопасни, отколкото в кое да е друго място. Колкото до епидемиите, такива не е имало. Развитието на този опит ще е интересно да се наблюдава. Любопитно ще е да се установи дали влиянието на един толкова научен режим върху продължителността на живота на едно поколение, с още по-голямо основание на няколко поколения, не би могло да намали наследствените болестни предразположения. Няма да бъде сигурно дръзко да се надяваме на това, писа един от основателите на това странно населено място, и в този случай колко голям ще бъде резултатът. Хората, доживели до 90 или 100 години, ще умират вече само от старост, както повечето животни, както растенията. Такъв блян има с какво да ни съблазни. И все пак, ако ни е позволено да изразим нашето искрено мнение, ние слабо вярваме в окончателния успех на опита. Откриваме в него един основен и наистина съдбоносен порок, който се състои в това, че той се намира в ръцете на комитет, където латинският елемент преобладава и от който германският елемент е систематично изключван. Това е един досаден признак. Откак свят светува, нищо трайно не е било направено освен от Германия и няма да бъде направено окончателно без нея. Основателите на Франсвил са могли да разчистят терена, да изяснят някои специални въпроси. Но не на тази точка от Америка, а на бреговете на Сирия ние ще видим да се издига един ден истинският образцов град. 11 глава. Обед у доктор Саразен.
На 13 септември, няколко часа само преди определения от Хершулце момент за разрушаването на Франсвил, ни управителят, ни някой от жителите подозираше страшната опасност, която ги заплашваше. Беше 7 часа вечерта. Потънал в гъсти горички от олеандри и тамарини, градът се простираше прелестен в подножието на столовите планини и излагаше мраморните си кейове на късните тихоокеански вълни, които ги милваха безшумно. Улиците, грижливо полени, освежени от морския ветрец, радваха очите със своята засмяна и оживена гледка. Дърветата, които хвърляха сенките си по тях, шумоляха тихо. Ливадите зеленееха. Цветята в лехите, разтворили венчета, издъхваха едновременно уханията си. Същите се усмихваха, спокойни и спретнати в своята белота. Въздухът беше марен, небето, синьо като морето, блещукаше в дъното на дългите булеварди. Един пристигащ в града пътник би останал смаян от здравия изглед на жителите и оживлението по улиците. Тъкмо затваряха академиите по живопис, музика и скулптура и библиотеката, съсредоточени в един и същ квартал, дето бяха уредени на малобройни секции и прекрасни публични курсове, нещо, което позволяваше на всеки ученик да усвои напълно урока. Тълпата, излязла от тези заведения, задръсти за няколко минути улиците, но никакъв нетърпелив ропот, никакъв вик не се чу. Всичко показваше спокойствие и задоволство. Не в центъра на града, а на брега на Тихия океан беше изградило жилището си семейство Саразен. Там, защото тази къща бе една от първите, докторът бе дошъл да се настани окончателно с жена си и дъщеря си Жана. Октав, станал неочаквано милионер, пожела да остане в Париж, но той нямаше при себе си вече Марсел за наставник. Двамата приятели не бяха се виждали от времето, когато живееха заедно на улица Роадио Сисил. Откак докторът се пресели с жена си и дъщеря си на брега на Орегон, Октав остана господар на себе си. Животът го влече далеч от училището, дето баща му искаше той да продължи обучението си, и Октав пропадна на последния изпит, на който приятелят му беше излязъл пръв. До тогава Марсел бе компас за клетия Октав, неспособен да се справя сам. Когато младият елзасец си замина, приятелят му от детските години малко по малко почна, дето има една дума, да води в Париж живот на широка нога. Тази дума в нашия случай е още по-вярна, защото голяма част от живота му преминаваше върху високата капра на един огромен коуч звезда с 4 коня, който сновеше непрекъснато между Авеню Марини, дето Октав бе наел апартамент, и разните хиподруми в предградията. Октав Саразен, който до преди 3 месеца едва можеше да се държи на седлото върху конете от манежа, наемани на час, беше станал неочаквано дълбоко сведущ в тайните на ездаческото изкуство. Ерудицията си той бе получил от един английски грум звезда-звезда, когато беше взел на служба при себе си и който го превъзхождаше изцяло с широтата на специалните си познания. Звезда-екипаж. Б. Пехре. Звезда-звезда-коняр. Б. Пехре. Времето му сутрин беше погълнато от шивачите, сарачите и обущарите. Вечерите си прекарваше в малките театри и в салоните на един съвсем нов клуб, който току-що беше открит на ъгъла на улица Тронше. Октав го беше избрал, защото хората в него отдаваха на парите му почит, каквато заслугите му сами не намираха другаде. Това общество му се струваше идеал за добри обноски. Странно нещо, списъкът с разкошна рамка, сложен в чакалнята, се състоеше само от чуждестранни имена. Титлите изобилствуваха и човек можеше да си помисли, поне като ги чете, че се намира във вестибюла на някоя хералдична колегия. Но ако проникнеше по-нататък, човек би помислил, че се е озовал в някоя жива етнологична изложба. Всички големи носове и всички жлъчни цветове на лицето от двата свята сякаш си бяха дали среща там. Тези космополити бяха впрочем великолепно облечени, макар един подчертан вкус към белезникавите платове да издаваше вечния стремеж на жълтите и черни раси към цвета на бледите лица. Сред тези дворъки Октав Саразен изглеждаше като млад бог. Повтаряха думите му, носеха същите връзки като него, възприемаха съжденията му като догма. А той, опиянен от този тъмян, не забелязваше, че губи редовно всичките си пари на бакара и в надбягванията. Може би някои членове на клуба мислеха, че поради източния си произход имат права върху наследството на Бегиум. Във всеки случай те умееха да го прибират в джобовете си бавно, но непрекъснато. В това ново съществувание връзките между Октав и Марсел Брукман скоро се разслабиха. От време на време само двамата другари разменяха по някое писмо.
Какво общо можеше да има между суровия работник, зает единствено да издигне ума си на една по-висока степен на култура и сила, и красивия момък, възгордян от голямото си богатство, чието ум беше изпълнен с истории от клуба и конюшнята? Читателят знае как Марсел напусна Париж, отначало за да следи машинациите на Хершулце, който беше току-що основал Шталщад, съперник на Франсвил, върху същия независим терен на Съединените щати, после, за да постъпи на служба при краля на стоманата. 2 години Октав води този безполезен и разсипнически живот. Накрая отекчението от тези празни занимания го обхвана и един хубав ден, след като беше изял няколко милиона, замина при баща си. Това го спаси от заплашващото го разорение, повече нравствено, отколкото физическо. Сега той живееше вече в Франсвил в дома на доктора. Сестра му Жана, ако се съди по неповъншността й, беше тогава очарователна 19 годишна девойка, която през тези 4 години на престой в новото си отечество беше прибавила към всичките си френски прелести и всички американски качества. Майка й понякога казваше, че преди да почне да общува с нея постоянно, не е подозирала очарованието на това пълно задушевно общуване. Що се отнася до госпожа Саразен, и тя след връщането на блудния син, на първородното си чедо, най-голямото дете на надеждите си, беше също напълно щастлива, защото помагаше на добрите дела, които мъжът и можеше да прави и правеше благодарение на огромното си богатство. Тази вечер доктор Саразен беше поканил на трапезата си двама от най-близките си приятели, полковник Хендън, ветеран от междуособната война, който беше оставил едната си ръка в Питсбург и едното си ухо в Севън Оукс, но играеше не по-зле от всеки друг на шахмат, а освен него и господин Ленц, главен директор на образованието в Новия град. Разговорът се въртеше около плановете за управление на града, около постигнатите вече резултати в всевъзможните обществени учреждения, институти, болници, взаимоспомагателни каси. По програмата на доктора господин Ленц беше основал много първоначални училища, в които грижите на учителя бяха насочени да развиват ума на детето, като го подложат на умствена гимнастика съобразно с естествения развой на способностите му. Научаваха го да обикне науката, преди да се тъпче с нея, като избягва онова знание, което по думите на Монтен плава по повърхността на мозъка, не прониква в разбирането, не прави детето ни по-мъдро, ни по-добро. По-късно добре подготвеният ум ще може сам да избере пътя си и да го следва плодотворно. Грижите за хигиената бяха на първо място, в това толкова добре организирано възпитание. Защото човекът, който е тяло и дух, трябва да си осигури еднакво тези свои двама слуги. Ако единият липсва, той ще страда, а духът сам скоро би изнемогнал. По това време Франсвил беше достигнал най-високо стъпало на благоденствие не само материално, но и духовно. Там в конгресите се събираха най-именитите учени от двата свята. Привлечени от славата на този град, в него се стичаха художници, живописци, скулптори. Под ръководството на тези учители се учеха младите франсвилци и обещаваха един ден да прославят този кът от американската земя. Имаме прочее всички основания да мислим, че тази нова Атина, френска по произход, ще стане скоро първият от градовете. Трябва да кажем също, че военното обучение на учениците се извършваше в гимназиите успоредно с гражданското им възпитание. Излезли от тях, младите хора боравеха с оръжието и наедно с това познаваха първите начала по стратегия и тактика. Затова полковник Хендън, когато заговориха по този въпрос, заяви, че е очарован от всичките си новобранци. Те са, рече той, свикнали вече с усилените походи, с умората, с телесните упражнения. Нашата войска се състои от всички граждани и в деня, когато това потрябва, те ще се окажат закалени и дисциплинирани войници. Франсвил поддържаше най-добри отношения с всички съседни държави, защото беше използвал всеки случай да им направи услуги, но неблагодарността е толкова голяма там, дето се засяга интересът, че докторът и приятелите му помнеха добре максимата – «Помогни си, за да ти помогне Бог». И разчитаха само на себе си. Вечерята беше към края си, десертът беше вече изяден и според господствуващия англосаксонски обичай, дамите напуснаха трапезата. Доктор Саразен, Октав, полковник Хендън и господин Ленц продължаваха започнатия разговор и зачекнаха висшите въпроси на политическата икономия, когато един прислужник влезе и предаде на доктора вестника му. Това беше Нью Йорк Хералд.
Този достопочтен вестник се беше показвал винаги крайно благосклонен към основаването, а после развитието на Франсвил и първенците на града бяха свикнали да търсят в колоните му възможните промени на общественото мнение в Съединените щати спрямо тях. Това селище от щастливи, свободни и независими граждани на тази малка неутрална територия беше предизвикало завист у мнозина, и ако франсвилците имаха в Америка съмишленици, които да ги защищават, намираха се и врагове да ги нападат. Във всеки случай Ню Йорк Хералд беше в тяхна защита и не преставаше да проявява към тях признаци на възхищение и уважение. Като продължаваше разговора, доктор Саразен скъса лентата, с която беше превързан вестникът, и хвърли неволно поглед върху уводната статия. Какво беше изумлението му от следните няколко реда, които прочете, от първо тихо, после гласно, за най-голяма изненада и дълбоко възмущение на приятелите си. Ню Йорк, 8 септември. Едно грубо посегателство срещу правата на хората се готви да се изпълни скоро. Научаваме от сигурен източник, че страхотни въоръжения се извършват в Щалщат с цел да се нападне и разруши Франсвил, френски по произход град. Не знаем дали Съединените щати ще могат и ще трябва да се намесят в тази борба, която ще избухне отново между латинската и саксонската раса, но ние заклеймяваме пред честните хора тази омразна употреба на сила. Нека Франсвил не губи нито час в приготовленията си за отбрана. Ита. На. 12 глава. Съветът. Ненавистта на краля на стоманата към делото на доктор Саразен не беше тайна. Знаеше се, че той е дошъл да издигне град срещу град. От това съвсем не следваше, че трябва да се нахвърли върху един мирен град и да го разруши с насилие. Но статията на Ню Йорк Хералд беше категорична. Дописниците на този могъщ вестник бяха проникнали в кръежите на Хершулца и твърдяха, че няма нито час за губене. Достойният доктор отначало се обърка. Като всички честни души, той, додето можеше, се отказваше да повярва в злото. Струваше му се невъзможно човек в извратеността си да стигне до там, че да иска да разруши без причина само от самохвалство един град, който беше в известен смисъл общо достояние на човечеството. Помислете си само, нашата средна смъртност няма да бъде тази година и 1,25%. Извика той простодушно. У нас няма ни едно 10-годишно момче, което да не знае да чете, няма ни едно извършено убийство, ни една кражба от основаването на Франсвил. И ето, варвари се канят да унищожат в началото му един толкова щастлив опит. Не мога да допусна, че един химик, един учен, бил той 100 пъти германец, ще е способен на това. Необходимо беше обаче да се отстъпи пред свидетелството на един вестник, всецяло предан на делото на доктора, и да се помисли незабавно. След като този пръв миг на покруса мина, доктор Саразен се овладя и се обърна към приятелите си. Господа, рече им той, вие сте членове на гражданския съвет и ваш, както и мой дълг е да вземем всички необходими мерки за спасяването на града. Какво трябва да направим най-напред? Има ли възможност за спогодба? Попита господин Ленц. Можем ли с чест да избегнем войната? Това е невъзможно, отвърна Октав. Очевидно е, че Хершулце я иска на всяка цена. Омразата му е толкова голяма, че няма да иска да се споразумява. Добре. Извика докторът. Ще направим всичко, за да можем да му отговорим. Мислите ли, полковник, че има средство да устоим на топовете на Щалщат? Срещу всяка човешка сила може с успех да се бори друга човешка сила, отговори полковник Хендън, но нека не мислим да се защищаваме с същите средства и същите оръжия, с които Хершулце ще си послужи, за да ни нападне. Изработването на бойни оръдия, годни да съперничат с неговите, би изисквало твърде дълго време и аз не знам дали ще успеем да ги произведем, защото ни липсват подходящи работилници. Ние имаме за това само един изглед за спасение, да попречим на врага да стигне до нас и да осуетим обкръжаването ни. Веднага ще свикам съвета, рече доктор Саразен. И докторът влезе пръв в своя работен кабинет. Кабинетът му беше обикновена мобилирана стая. По трите и стени се редяха лавици с книги, а на четвъртата, под няколко картини и художествени предмети, се намираха редица номерирани говорни тръби, приличащи на рокчета за слушане. Благодарение на телефона, рече той, ние можем да имаме съвет в Франсвил, като всеки от нас остане у дома си. Докторът натисна един сигнален звънец, който предаде на часа призива му в жилищата на всички членове на съвета. За по-малко от 3 минути думата тук.
предадена последователно от всяка съобщителна линия, възвести, че съветът почва заседанието си. Докторът застана тогава пред говорната тръба на своя апарат, размаха един звънец и рече: заседанието е открито. Думата има моят уважаван приятел полковник Хендън, който ще направи на гражданския съвет много важно съобщение. Полковникът застана на свой ред пред телефона и след като прочете статията на Нью Йорк Хералд, поиска да бъдат взети незабавно първите мерки. Едва свърши той, и номер 6 му зададе въпрос. Смята ли полковникът, че защитата е възможна в случай, че средствата, на които разчита, за да попречи на нашествието на неприятеля, се окажат неуспешни? Полковник Хендън отговори утвърдително. Въпросът и отговорът достигнаха мигновено до всеки невидим член на съвета, както и предхождащите ги обяснения. Номер 7 попита с колко време, според него, разполагат франсвилците, за да се приготвят. Полковникът не знаеше, но трябваше да се действува така, като че ще бъдат атакувани не по-късно от 2 седмици. Номер 2. Трябва ли да чакаме атаката, или смятате, че е за предпочитане да я предотвратим? Трябва да направим всичко, за да я предотвратим, отговори полковникът, и ако сме заплашени от дебаркиране, да вдигнем във въздуха корабите на Хершулце с нашите торпили. При това предложение доктор Саразен сметна за необходимо да се свикат на съвещание най-видните химици, както и най-опитните артилерийски офицери, и да се поиска от тях да прегледат плановете, които полковник Хендън ще им представи. Въпрос на номер 1. Каква сума е потребна, за да се почнат веднага работите по отбраната? Трябва да разполагаме с 15-20 милиона долара. Номер 4. Предлагам да се свика веднага общо събрание на гражданите. Председателят Саразен. Подлагам на гласуване предложението. 2 позвънявания, предадени по телефона, оповестиха, че то се приема единодушно. Беше 8:30. Гражданският съвет не бе траял и 18 минути и не бе накарал никого да мръдне от мястото си. Народното събрание беше свикано по същия прост и почти същото и бърз начин. Щом доктор Саразен съобщи решението на съвета в кметството, все тъй чрез телефона му бяха приведени в движение електрическите камбанки на върха на всяка една от колоните, поставени на 280-те кръстопътя на града. Върху тези колони бяха поставени светещи циферблати, чието стрелки, движени от електричество, се спряха веднага на 8:30 часа, часа на събранието. Всички жители, известени едновременно от този шумен призив, който продължи повече от четвърт час, побързаха да излязат да вдигнат глави към най-близкия циферблат и видели, че национален дълг ги призовава в залата на кметството, побързаха да отидат там. В речения час, значи за по-малко от 45 минути, събранието беше в пълен състав. Доктор Саразен беше вече на почетното място, заобиколен от целия съвет. Полковник Хендън чакаше в подножието на трибуната. Повечето граждани знаеха вече новината, която беше предизвикала митинга. И действително разискванията в гражданския съвет, стенографирани автоматично от телефона на кметството, бяха веднага препратени на вестниците, които ги обнародваха в специално издание, разделено във форма на афиш. Залата на кметството представляваше огромно помещение с стъклен покрив, дето въздухът преминаваше свободно, а светлината се лееше на вълни от една напълнена с газ тръба, която очертаваше контурите на свода. Тълпата стоеше права, спокойна, не шумеше. Лицата бяха весели. Благодарение пълното здраве, навиците към пълен и редовен живот, съзнанието за собствената сила всеки се чувствуваше господар на каквото и да е тревожно или гневно вълнение. Когато председателят докосна звънеца точно в 8:30 часа, въдвори се веднага дълбоко мълчание. Полковникът се изкачи на трибуната. Там стрес и силен език, без излишни украшения и ораторски похвати, език на хора, които, знаейки какво казват, излагат ясно нещата, защото ги разбират добре. Полковник Хендън разказа за закоравялата омраза на Хершулце към Франция, към Саразен и неговото дело, за страхотните приготовления, за които съобщаваше Нью Йорк Хералд, предназначени да унищожат Франсвил и обитателите му. Тъкмо тези обитатели трябва да изберат решението, което смятат за най-добро, продължи той. Много хора, лишени от родолюбие, може би биха предпочели да отстъпят земята си и да оставят нашествениците да завладеят новата им родина. Но полковникът беше предварително уверен,
че такива малодушни предложения няма да намерят отглас сред съгражданите му. Хората, които са разбрали величието на целта, преследвана от основателите на образцовия град, които са приели неговите закони, са по необходимост сърцати и умни хора. Искрени представители и радетели на напредъка, те ще направят всичко, за да спасят този безподобен град, славен паметник на изкуството да подобряваш съдбата на човека. Техен дълг е следователно да отдадат живота си за каузата, на която са носители. Безкраен залп от ръкопляскания посрещна тази реч. Много оратори подкрепиха становището на полковник Хендън. Доктор Саразен изтъкна тогава необходимостта да се образува неотложно съвет за отбрана, който да вземе всички бързи мерки, като се заобиколи с необходимата за военните операции тайна. Предложението беше прието. По време на заседанието един член на гражданския съвет предложи като уместно да се гласува временен кредит от 5 милиона долара за първите мероприятия. Всички с вдигане на ръка одобриха мярката. В 10 часа и 25 минути митингът свърши и жителите на Франсвил, избрали водачите си, се канеха да се разотидат, когато се случи неочаквано произшествие. На трибуната, току-що освободена, се изправи един непознат, извънредно странен на вид. Този човек изникна като по магия. На енергичното му лице личеше страшна възбуда, но държанието му беше спокойно и решително. Дрехите му, полепнали по тялото и изцапани от тиня, и окървавеното му чело показваха, че наскоро е минал през страшни изпитания. Щом го зърнаха, всички се спряха. С властно движение на ръката непознатият накара всички да се заковат на място и да млъкнат. Кой беше той? Откъде идеше? Никой, дори доктор Саразен, не помисли да го запита. Скоро всички се вгледаха в него. Току-що се измъкнах от Шталщат, рече той. Хершулце ме осъди на смърт. Бог позволи да дойда при вас тъкмо на време, за да се опитам да ви спася. Аз не съм непознат на всички тук. Моят многоуважаван учител доктор Саразен ще може да ви каже, надявам се, че въпреки външността ми, която ме прави неузнаваем дори за него, вие може да имате известно доверие в Марсел Брукман. Марсел? Извикаха едновременно докторът и Октав. И двамата се спуснаха към него. С ново движение на ръката непознатият ги спря. Беше наистина Марсел, спасен по чудо. След като отмахна решетката на канала, тъкмо когато падаше почти задушен, течението го беше повлякло като безжизнено тяло. Но за щастие тази решетка затваряше самия укрепен пояс на Шталщат и след 2 минути Марсел бе изхвърлен навън, върху брега на реката, свободен най-сетне, ако само оживееше. Дълги часове смелият младеж остана проснат неподвижно всред тази мрачна нощ в пустото поле, далеч от всяка помощ. Развиделяваше се, когато се свести. Тогава си спомни. Беше най-сетне вън от проклетия Шталщат. Не беше вече пленник. Всичките му мисли се съсредоточиха върху доктор Саразен, неговите приятели, неговите съграждани. Те, извика той тогава. С върховно усилие Марсел смогна да се изправи пак на крака. 10 левги го отдаляха от Франсвил, той трябваше да върви 10 левги без железници, без кола, без кон през тази кома и изоставена равнина около свирепия град на стоманата. Тези 10 левги той измина, без да почива ни миг, и в 10 часа и четвърт достигна първите къщи на доктор Саразеновия град. Афишите по стените му обясниха всичко. Той разбра, че жителите са предупредени за опасността, която ги заплашва, но разбра също, че те не знаят ни колко е близка тази опасност, ни главно от какво странно естество може да е тя. Катастрофата, замислена от Хершулце, трябваше да настъпи тази вечер в 11 часа и 45. Беше 10 часа и четвърт. Оставаше му да направи последното усилие. Марсел прекоси града на един дъх и в 10 часа и 25 минути, тъкмо събранието да се разотиде, той се изкачи на трибуната. Приятели мои, извика той, опасността може да ви настигне не след месец и не след седмица дори. След по-малко от час една невиждана катастрофа ще връхлети върху вашия град, железен и огнен дъжд ще завали над него. Сега, в часа, в който говоря, срещу вас е насочен един адски снаряд, който бие на 10 левги. Аз го видях. Нека жените и децата се укрият в зимниците, които са до някъде здрави, или излязат този час от града и потърсят прибежище в планината. Нека годните мъже се приготвят да се борят срещу огъня с всички възможни средства. Огъня, ето сега вашия единствен враг.
Срещу вас не вървят още ни войски, ни войници. Противникът, който ви заплашва, е пренебрегнал обикновените средства за нападение. Ако плановете, ако изчисленията на един човек, чието могъщество в злото познавате, се осъществят, ако Хершулце не се е излъгал за първи път, пожарът ще избухне ненадейно и едновременно на 100 места в Франсвил. На 100 различни места ще трябва след малко да се опълчим срещу пламъците. Каквото и да се случи, най-напред трябва да се спаси населението, защото дори целият град да бъде разрушен, златото и времето ще могат да възстановят вашите домове и паметници, които няма да можем да спасим. В Европа биха взели Марсел за луд. Но в Америка никой не би помислил да отрича чудесата на науката, дори и най-неочакваните. Изслушаха младия инженер и по съвета на доктор Саразен му повярваха. Тълпата, покорена по-скоро от тона на оратора, отколкото от думите му, се подчини, последва го, без дори да помисли да ги оспори. Докторът отговаряше за Марсел Брукман. Това стигаше. Дадени бяха веднага заповеди и куриери тръгнаха в различни посоки, за да ги разгласят. Колкото до жителите на града, едни от тях се прибраха в къщи и слязоха в зимниците, готови да понесат ужасите на една бомбардировка, други пеша, на коне, коли излязоха в полето и заобиколиха първите скатове на столовите планини. През това време на големия площад и на няколко посочени от доктора места годните мъже събраха бързо-бързо всичко, което можеше да служи за борба с огъня, вода, пръст, пясък. А в заседателната зала разискването продължаваше. Но тъкмо тогава една идея, която не оставяше място на никоя друга, обсеби ума на Марсел. Той не говореше вече, устните му шепнеха само тези думи. В 11 часа и 45 минути. Възможно ли е наистина този проклет Шулце да възтържествува над нас със своето отвратително изобретение? Изведнъж Марсел извади едно тефтерче от джоба си. Той махна с ръка, сякаш молеше хората да млъкнат, и с трескава ръка написа с молив няколко цифри върху страниците на тефтерчето си. И тогава всички видяха как челото му полека-лека се проясни, лицето му светна. «Ах, приятели мой», извика той, «приятели мой, или тези цифри тук лъжат, или всичко онова, от което се страхуваме, ще се пръсне като кошмар пред очевидността на една балистична задача, чието разрешение търсих напразно». Хершулце се е излъгал. Опасността, с която ни заплашва, е сън. Този път науката му греши. Нищо от онова, което той оповести, няма да стане, не може да стане. Неговият чудовищен снаряд ще мине над Франсвил, без да го засегне, и ако остава да се боим от нещо, то е само в бъдеще. Какво искаше да каже Марсел? Никой не можеше да разбере. И тогава младият елзасец изложи резултата от изчислението, което току-що беше направил. Ясният му глас изведе доказателството си по такъв начин, че го направи очевидно и за най-големите невежи. Това беше светлина подир мрак, спокойствие подир тревога. Не само снарядът нямаше да докосне града на доктора, той нямаше да докосне нищо нищичко. Той щеше неизбежно да се изгуби в пространството. Доктор Саразен одобри с движение на ръката изложението на Марсел и изведнъж, посочил с пръст, светещия циферблат на часовника в залата, рече: след 3 минути ние ще знаем кой има право, Шулце или Марсел Брукман. Каквото и да стане, приятели мои, нека не съжаляваме за никоя от взетите предпазни мерки и не пренебрегваме нищо от онова, което може да осуети изобретенията на нашия враг. Неговият удар, ако не улучи, както ни обнадежди Марсел, няма да бъде последният. В ненавистта си Шулце няма да се сметне за бит и да се спре пред неуспеха. Елате! Извика Марсел. Всички излязоха след него на големия площад. Изтекоха 3-те минути. Часовникът удари 11 часа и 45 минути. 4 секунди след това една тъмна маса премина високо в небето и бърза като мисъл, се изгуби далеч отвъд града с зловещо свирене. На добър път! Извика Марсел, като прихна да се смее. С тази първоначална скорост снарядът на Хершулце, преминал вече границата на атмосферата, няма да падне никога върху земната повърхност. 2 минути по-късно се чу глухтътен от взрив, който сякаш излизаше от земните недра. Това беше тътенът на оръдието от кулата на бика и този тътен идваше с едно закъснение от 113 секунди спрямо снаряда, който се движеше с скорост 150 левги в час. 13-та глава. Марсел Брукман до професор Шулце, Шталштадт,
Франсвил, 14 септември. Струва ми се уместно да осведомя краля на стоманата, че завчера вечерта преминах сполучливо границите на владенията му, като предпочетох да спася себе си, вместо модела на оръдието Шулце. Като се сбогувам по този начин с вас, бих се отказал от всичките си задължения, ако не ви съобщя на свой ред своите тайни, но, бъдете спокоен, вие няма да платите с живота си за узнаването им. Аз не се наричам Шварц и не съм швейцарец. Аз съм елзасец. Името ми е Марсел Брукман. Ако трябва да се вярва на вас, аз съм посредствен инженер, но преди всичко съм французин. Вие станахте неумолим враг на отечеството ми, на приятелите ми, на семейството ми. Вие храните отвратителни намерения срещу онова, което обичам. Осмелих се да направя всичко, за да ги узная. Ще направя и всичко, за да ги осуетя. Бързам да ви съобщя, че първият ви удар се провали, че вашата цел благодарение на Бога не бе постигната и не можеше да бъде постигната. Вашето оръдие при все това е свръхчудесно оръдие, но снарядите, които изстрелва с такъв барутен заряд и които би могло да изстреля, не ще причинят зло никому. Те няма да паднат никога никъде. Аз предугадих това и днес за ваша най-голяма слава установен факт е, че хер Шулце е изнамерил едно страшно оръдие. Напълно безобидно. И тъй вие ще научите с удоволствие, че видяхме как вашият твърде усъвършенствован снаряд премина вчера вечерта в 11:45 минути и 4 секунди над нашия град. Той се движеше на запад в празното пространство и ще продължи да гравитира така вовек и веков. Един снаряд, който се движи с първоначална скорост 20 пъти по-голяма от съвременната скорост, или 10 000 метра в секунда, не може вече да падне. Неговото настъпателно движение, съчетано с земното притегляне, прави от него подвижно тяло, осъдено да се върти винаги около нашето кълбо. Вие трябваше да знаете това. Надявам се освен това, че оръдието от кулата на бика е напълно повредено от този пръв опит, но 200 000 долара не е много скъпа цена за удоволствието да дариш света на планетите с една нова звезда и Земята с втори спътник. Марсел Брукман. Бърза поща замина непосредствено от Франсвил за Шталщад. Читателите ще простят на Марсел, че не можа да се откаже от това иронично удоволствие да изпрати незабавно писмо на хер Шулце. Марсел беше наистина прав, като казваше, че знаменитият снаряд, движейки се с тази скорост отвъд атмосферата, няма да падне вече на земната повърхност, и като се надяваше, че с този огромен заряд от пироксилин оръдието от кулата на бика се е повредило. Получаването на това писмо беше силно разочарование за хер Шулце, страшен провал за неговото неукротимо самолюбие. Докато го четеше, той посиня, а след като го прочете, главата му падна на гърдите, като че някой го беше ударил с кривак. Той бе смазан от покруса и излезе едва след четвърт час от това състояние, но с какъв гняв! Само Арминиус и Зигимер биха могли да кажат какви бяха гръмотевиците на този гняв. Ала хер Шулце не беше човек, способен да се признае за победен. Една безпощадна борба предстоеше да се завърже тепърва между него и Марсел. Не му ли оставаха снарядите, заредени с течен въгледвокис, които не тъй силни, но по-практични оръдия биха могли да изстрелят на късо разстояние? Сподавил мъката си с внезапно усилие, кралят на стоманата се прибра в кабинета си и се залови отново за работа. Ясно беше, че Франсвил, заплашен сега повече от всеки друг път, трябваше да направи всичко, за да се приготви за отбрана. 14 глава. Подготовка за борба. Макар да не беше вече предстояща, опасността все пак бе голяма. Марсел съобщи на доктор Саразен и на приятелите му всичко, което знаеше за приготовленията на хер Шулце и за неговите разрушителни снаряди. Още на другия ден съветът за отбрана, в който той взе участие, се зае да обсъди плана за съпротивата и да подготви изпълнението му. Във всичко това Марсел беше подпомогнат от Октав, когато намери, естествено, променен и станал по-волев. Какви бяха взетите решения? Никой не узна подробности по тях. Само главните принципи бяха систематично оповестявани в пресата и разпространявани сред народа. В това не беше мъчно да се види практичната ръка на Марсел. В цялата отбрана, говореха си в града, главното е да се познават добре силите на противника и да се приложи систематична съпротива срещу тези сили. Несъмнено оръдията на хер Шулце са страхотни. По-добре е обаче да имаме пред себе си тези оръдия, чието брой, калибър, далекобойност и действия се знаят, отколкото да се борим срещу непознати снаряди.
Цялата работа беше да се възпрепятствува обкръжаването на града била по суша, била по море. Съветът за отбрана изучаваше усилено този въпрос и в деня, в който един афиш оповести, че задачата е решена, никой не се усъмни в това. Гражданите се притекоха масово и доброволно да изпълнят необходимите работи. Не беше пренебрегнато никое занятие, което можеше да допринесе нещо към делото на отбраната. Хора от всички възрасти, от всяко положение ставаха прости работници при това обстоятелство. Работата се водеше бързо и весело. Хранителни провизии, достатъчни за 2 години, бяха складирани в града. Каменни въглища и желязо пристигаха също в значителни количества. Желязото, първичен материал за въоръжение, каменните въглища, източник на топлина и движение, потребни за борбата. Но докато каменните въглища и желязото се трупаха по площадите, в халите, превърнати на складове, се издигаха грамади от чували с брашно, бутове пушено месо и пити сирене, камари от консерви и изсушени зеленчуци. Многобройни стада бяха запрени в градините, които правеха от Франсвил една просторна ливада. Най-сетне, когато се яви указът за мобилизация на всички годни да носят оръжие мъже, ентусиазмът, с който той беше посрещнат, засвидетелствува още веднъж отличните настроения на войниците граждани. Облечени просто с вълнени куртки, платнени панталони, ниски ботуши и кожени шапки, въоръжени с пушки ведер, те правеха маневри по булевардите. По всички стратегически места орляци китайски кули разравяха земята, копаеха окопи, издигаха укрепления и редути. Бяха почнали и ускоряваха усилено изливането на артилерийски оръдия. Много благоприятно обстоятелство в тези работи беше, че можеха да използват големия брой бездимни пещи в града, като ги превърнат лесно в топилни. Сред този непрекъснат кипеш Марсел се показваше неуморим. Той беше всякъде и всякъде на висотата на своята задача. Възникнеше ли някое теоретично или практическо затруднение, той на часа го разрешаваше. Когато потрябваше, запретваше ръкави и демонстрираше някой експедитивен начин, някоя бърза хватка. Затова авторитета му приемаха без ропот и заповедите му се изпълняваха винаги точно. Наред с него и Октав се стараеше. Отпърво помисли да украси униформата си с златни галони, но после се отказа от тях, като разбра, че е достатъчно да бъде в началото прост войник. Затова постъпи в батальона, който му посочиха, и се умя да се държи там като образцов войник. На тези, които показаха, че го съжаляват, той отговори. Всеки му според заслугите. Аз не ще мога може би да командувам. Поне да се науча да се подчинявам. Една вест, лъжлива наистина, придаде на отбранителните работи нов, по-силен подтик. Хершулце, разправяха, търсил да преговаря с някои морски компании за превоза на оръдията си. От този момент партенките следваха една след друга всеки ден. Ту флотата на Шулце поемаше курс към Франсвил, ту железопътната линия от Сакраменто беше прекъсната от улани, очевидно паднали от небето. Но тези слухове, тосчас опровергавани, бяха с наслада измислени от дописниците, които се чудеха как да поддържат любопитството на читателите си. Истината е, че Шталщат не даваше признак на живот. Това абсолютно мълчание оставяше на Марсел време да допълни отбранителните работи, но все пак го безпокоеше малко през редките свободни мигове. Дали разбойникът не е променил тактиката си и не ми подготвя нещо ново? Питаше се понякога той. Но планът било да се спрат вражите кораби, било да се осуети обкръжаването обещаваше да отговори на всичко и Марсел в тези мигове на безпокойство удвояваше още повече своята енергия. Единственото му удоволствие и единствената му почивка след изпълнен с труд ден беше краткият час, който прекарваше всяка вечер в салона на госпожа Саразен. Още от първите дни докторът беше поискал от Марсел да дохожда да вечеря у него редовно освен в случаите, когато бъде възпрепятствуван от някоя друга работа, но такава работа, при която Марсел да се почувствува изкусен да се откаже от тази облага, не беше се представила досега. Играта на доктора и полковник Хендън на шахмат не бе все пак толкова интересна, за да им обясни неговото усърдие. Потребно е следователно да помислим, че друго очарование действуваше върху Марсел и може би читателите ще се досетят за естеството му, макар че самият той сигурно не подозираше това, по интереса, който, изглежда, имаха за него вечерните му разговори с госпожа Саразен и госпожица Жана, когато те седяха тримата до голямата маса и двете доблестни жени приготовляваха всичко необходимо за бъдещата работа на лазаретите.
Дали новите стоманени болтове ще са по-добри от болтовете, чието чертеж ни показахте? Попита Жана, която любопитствуваше да узнае всички работи по отбраната. Няма никакво съмнение, госпожице, отговори Марсел. Ах, аз съм много щастлива. Но колко издирвания и труд коства и най-малкият производствен детайл? Вие ми казахте, че инженерните войски са изкопали вчера 500 нови метра окопи. Това е много, нали? Съвсем не, това дори не е достатъчно. С този ход на работа ние не ще успеем да завършим пояса от укрепления до края на месеца. Много ми се ще да го видя завършени тези противни шулцовци да дойдат. Хората са много щастливи, че могат да действуват и да бъдат полезни. Така очакването не е толкова дълго за тях, колкото за нас, които не сме годни за нищо. Годни за нищо ли? Извика Марсел, обикновено по-спокоен. Годни за нищо. А за кого, според вас, тези честни хора, напуснали всичко, за да станат войници, работят, ако не за да осигурят спокойствието и щастието на своите майки, жени и годеници? Откъде иде техният всеобщ жар, ако не от вас, и кому ще отдадете тази жертва готовност, ако не? При тези думи Марсел, посмутен, млъкна. Госпожица Жана не настоя и добрата госпожа Саразен беше принудена да приключи спора, като каза на младия човек, че любовта към дълга е несъмнено достатъчна да обясни усърдието на мнозинството. И когато, призован от неумолимата задача, принуден да иде да завърши някой проект или някое изчисление, се изтръгваше със съжаление от този сладък разговор, Марсел отнасяше със себе си непоклатимото решение да спаси Франсвил и всичките му обитатели. Той не очакваше никак това, което щеше да се случи, и все пак то беше естествена неотвратима последица от противоестественото състояние на нещата, от съсредоточаването на всички в едно единствено същество, основен закон на стоманения град. 15-та глава. Борсата на Сан-Франциско. Борсата на Сан-Франциско, сгъстен и в известен смисъл алгебричен израз на едно огромно промишлено и търговско движение, е една от най-оживените и чудните в света. Поради географското положение на столицата на Калифорния тя има космополитичен характер, който е една от най-очебийните й черти. Под нейните аркади от хубав червен гранит русокосият висок саксонец се разминава с матовия тъмнокос келт, с по-гъвкави и по-тънки крайници, негърът среща финландеца и индуса, полинезиеца движда изненадан гренландеца, китаецът с коси очи и грижливо оплетена плитка се бори по хитрост с своя исторически враг, японеца. Всички езици, всички наречия, всички жаргони се сблъскват там като в някакъв съвременен Вавилон. На 12 октомври при отварянето на тази единствена в света борса нямаше нищо необикновено. Когато наближи да удари 11 часът, главните комисионери и борсови агенти се приближиха весело и важно според своите лични темпераменти едни към други, стиснаха си ръка, отправиха се към бюфета и след жертвоприношителните излияния на вино пристъпиха към дневните операции. Те отидоха един след друг във вестибюла да отворят медните вратички на номерираните си шкафчета, в които се пуща кореспонденцията на абонатите, извадиха оттам огромни връзки писма и ги прегледаха с разсеян поглед. Скоро курсовете на деня се очертаха, докато неусетно растеше угрижената тълпа. От групите, все по-многобройни и по-многобройни, се издигна лека глъчка. Телеграмите заваляха тогава от всички точки на земното кълбо. Всяка минута някоя синя книжна лента, прочетена високо сред буря от гласове, се прибавяше на северната стена към колекцията от телеграми, разлепени от пазителите на борсата. Движението ставаше от минута на минута по-силно. Служители на борсата влизаха тичешком, разтласкваха хората, устремяваха се към телеграфното бюро, носеха отговори. Всички бяха отворили бележниците си, взимаха си бележки, зачеркваха, късаха листа. Някаква заразителна лудост сякаш беше обладала тълпата, когато към един час нещо таинствено мина като тръпка през развълнуваните групи. Един от съдружниците на Фаруест Катабанка донесе изумителна, неочаквана и невероятна новина, която се понесе с бързината на светкавица. Едни казваха. Каква шега? Това е уловка. Как може да се допусне подобна нелепост? Хе-хе, отговаряха други, няма дим без огън. Та може ли да се фалира при подобно положение като това? Фалира се при всички положения. Но, господине, само сградите и оборудването струват повече от 80 милиона долара? Извика един.
без да се смятат чугунът и стоманата, запасите и произведените оръдия? Отговори друг. Дявол да го вземе. Та какво казвам аз? Шулц е в състояние да даде 90 милиона долара и аз се наемам, когато поискат, да ги осъществя от неговия актив. Тогава как си обяснявате прекратяването на платежите? Съвсем не си го обяснявам. Не вярвам в това. Като че тези неща не се случват всеки ден и с най-известните и солидни къщи. Щал-щат не е къща, а град. Най-сетне невъзможно е това да е краят. Не може да не се образува дружество, което да поеме делата му. Но защо този дявол Шулце не го е образувал, преди да остави да протестират полиците му? Именно, господине, това е толкова нелепо, че не търпи възражение. Новината е чисто и просто лъжлива, пусната вероятно от наш, който се нуждае страшно много от поскъпване на стоманата. Съвсем не е лъжлива новината. Шулце не само е фалирал, но е избягал. Хайде де! Избягал е, господине. Току-що залепиха на дъската телеграмата с това известие. Огромна човешка вълна се втурна към таблото с телеграмите. Последната синя книжна лента съдържаше следните думи. Нью-Йорк, 14:10 минути. Централна банка. Заводът Щал-щат. Плащанията прекъснати. Пасивът известен. 47 000 долара. Шулц е изчезнал. Този път нямаше място за съмнения, колкото и неочаквана да беше новината, и се зарадиха една догадка след друга. В 2 часа списъците с второстепенните фалити, предизвикани от фалита на Хер Шулце, взеха да заливат борсата. Най-много губеше Майнинг банк от Нью-Йорк, къщата Уестърли и син от Чикаго, замесена с 7 милиона долара, къщата Милонки от Бъфало с 5 милиона, промишлената банка от Сан-Франциско с 1,5 милиона, някои треторазредни къщи с подребни суми. От друга страна, без да чакат тези новини, бясно се разразиха контраударите срещу това събитие. Борсата в Сан-Франциско, толкова стабилна сутринта по думите на експертите, не беше такава в 2 часа. Какви скокове, какви покачвания, какво яростно развихрене на спекулацията. Поскъпваше стоманата, цената на която се покачваше от минута на минута. Поскъпваха каменните въглища. Покачваха се акциите на всички леярни в Американския съюз. Поскъпваха произведенията от всякакъв вид желязната промишленост. Поскъпваха земите в Франсвил, паднали до нула, изчезнали от курса след обявяването на войната, те стигнаха неочаквано до 145 долара за акр по искане. Още същата вечер будките известници бяха завзети с штурм. Но Хералд, както и Трибюн, Олта, както и Глоб напразно печатаха с гигантски букви мършавите информации, които бяха успели да съберат, тези информации се свеждаха в края на краищата до нищо. Знаеше се само, че на 25 септември, когато една полица от 8 милиона долара, приета от Хер Шулце, изтеглена от Джексън, Елдър и Сие от Бъфало, била предявена на Шринг, Штраус и Сие, банкери на краля на стоманата в Нью-Йорк, тези господа констатирали, че кредитният баланс на техния клиент е недостатъчен да посрещне това огромно плащане, и незабавно му съобщили телеграфически, но не получили отговор. Тогава прибягнали до книгите си и установили с изненада, че от 13 дни никакво писмо и никаква сума не са идвали от Щал-щат. Че от този момент полиците и чековете, теглени от Хер Шулце срещу тяхната каса, се трупали ежедневно, за да споделят общата съдба и да се върнат към своето изходно място с забележката No Effects без покритие. В продължение на 4 дни искания за сведения, неспокойни телеграми, бесни запитвания се сипеха, от една страна, върху банковата къща, от друга, върху Щал-щат. Най-сетне пристигна решителен отговор. Хер Шулце е изчезнал от 17 септември, казваше се в телеграмата. Никой не може да даде ни най-малко осветление върху това загадъчно произшествие. Той не е оставил нареждания и касите на секторите са празни. От този миг вече беше невъзможно да се крие истината. Главните кредитори се оплашиха и депозираха полиците си в търговския съд. Провалът се очерта за няколко часа с бързината на светкавица, повлякал със себе си върволица второстепенни банкрути. На 13 октомври по обед сумата на известните кредити беше 47 милиона долара. Всичко позволяваше да се предвиди, че с допълнителните кредити пасивът наближава 60 милиона. Ето какво знаеха хората и какво съобщаваха вестниците с някои други подробности. От само себе си се разбира,
че те обещаваха за следния ден неизвестни и най-подробни сведения. И действително нямаше вестник, който още в първия час да не изпрати своите дописници по пътищата за Щалщат. На 14 октомври вечерта градът на Стоманата беше обсъден от цяла армия репортьори с разтворени бележници и изваден молив. Но тази армия се разби като вълна срещу външния укрепен пояс на Щалщат. Забраната не беше вдигната и репортьорите се опитваха напразно да използват всички възможни средства за съблазън, те не можеха да я преодолеят. Все пак успяха да установят, че работниците не знаеха нищо и че нищо не се бе променило в заведения ред на всяка секция. Майсторите надзиратели по заповед отгоре бяха съобщили в навечерието, че няма вече средства в отделните каси, нито наставления от централния блок и че следователно работите ще се прекратят следната събота, освен ако дойде друго нареждане. Всичко това, вместо да осветли положението, го усложняваше. Че Хершулце е изчезнал от близо месец, беше несъмнено за всеки. Но коя бе причината и какво значеше това изчезване, не знаеше никой. Някакво смътно чувство, че таинствената личност ще се появи всяка минута, господствуваше още неясно над безпокойствата. В завода през първите дни работите продължаваха както обикновено по силата на придобитата скорост. Всеки преследваше своята частна задача в ограничения кръг на секцията си. Отделните каси плащаха надниците, всяка седмица. Централната каса беше посрещала до този ден местните нужди. Но централизацията беше доведена до извънредно висока степен на съвършенство в Щалщат, господарят си беше запазил абсолютен надзор над всички работи и затова отсъствието му предизвика твърде скоро преустановяване на машината. Така от 17 септември, деня, когато кралят на Стоманата беше подписал заповеди за последен път, до 31 октомври, когато новината за прекратяване на плащанията се разрази като светкавица, хиляди писма, голям брой от тях съдържаха сигурно значителни суми, минали през пощата на Щалщат, бяха пуснати в кутията на централния блок и несъмнено бяха стигнали до кабинета на Хершулце. Но той самият си запазваше правото да ги отваря, да си взима бележки с червен молив и да прехвърля съдържанието на главния касиер. И най-високите служители в завода никога не биха и помисляли да излязат от определените им права. Облечени спрямо своите подчинени с почти абсолютна власт, те всички бяха по отношение на Хершулце, и дори по отношение на неговия спомен, безвластни инструменти, без почин, без право на глас. Всеки се беше затворил в тясната отговорност на своето пълномощие, всеки беше отлагал, беше изчаквал събитията. Накрая събитията дойдоха. Това особено положение продължи до тогава, докато главните заинтересовани къщи, обхванати неочаквано от тревога, започнаха да телеграфират, да искат отговор, да рекламират, протестират и най-сетне взеха законните предпазни мерки. Необходимо бе време, за да се стигне до там. Човек току-така не се решава да повярва, че едно толкова признато състояние стои на глинени крака. Но фактът беше сега очевиден, Хершулце се беше скрил от кредиторите си. Това само можеха да узнаят репортьорите. Прочутият Майкъл Джон, известен с това, че бе успял да изкопчи политически признания от президента Грант, човека на века, неуморимият Бландърбас, знаменит с това, че пръв той, прост дописник на Уърлд, съобщил на руския цар голямата новина за падането на Плевен, тези големи хора на репортажа този път не бяха по-щастливи от своите събратя. Те бяха принудени да признаят, че Трибюн и Уърлд не ще могат да дадат още последната дума за фалита на Шулце. Това, което правеше от този зловещ индустриалец едно почти единствено по рода си събитие, беше странното положение на Щалщат, положение на независим и изолиран град, което не позволяваше да се направи никаква нормална и законна анкета. Подписът на Хершулце беше наистина протестиран в Нью-Йорк и неговите кредитори имаха пълно основание да мислят, че активът на завода е достатъчен да ги обезщети в известна степен. Но към какъв съд да се обърнат, за да получат запор или да ги поставят секвестър? Щалщат беше останал особена, неквалифицирана до сега територия, дето всичко принадлежеше на Хершулце. Да беше оставил поне представител, административен съвет, заместник. Нищо, нито един съд, нито един юридически съвет. Той единствен беше кралят, големият съдия, главнокомандуващият, нотариусът, адвокатът, защитникът, търговският съд на своя град. Той беше осъществил в своята личност идеала на централизацията.
Затова сега, когато отсъствуваше, хората се намираха пред чистото и просто нищо и цялата тази огромна сграда рухваше като построен от карти замък. При всяко друго положение кредиторите биха могли да образуват един синдикат и да заместят хер Шулце, да сложат ръка на неговия актив, да оглавят управлението на работите. По всяка вероятност те биха открили, че липсват може би само малко пари и регулираща власт, за да функционира машината. Но нищо от всичко това не беше възможно. Липсваше законният инструмент, за да извършат това заместване. Те се чувствуваха спрени от една морална преграда, по-непреодолима, ако щете, от укрепителните линии, издигнати около града на стоманата. Нещастните кредитори виждаха залога за своя кредит, а бяха безсилни да турят ръка на него. Всичко, което можеха да направят, беше да се съберат на общо събрание, да се съвещават и да отправят молба до Конгреса, с която да го помолят да поеме тяхното дело, да прегърне интересите на своите сънародници, да провъзгласи присъединяването на Щалщат към американската територия и да включи по този начин това чудовищно създание в общото право на цивилизацията. Немалко членове на Конгреса бяха лично заинтересовани от работата. Молбата изкушаваше в много отношения американския характер и имаше основания да се мисли, че ще се увенчае с пълен успех. За нещастие Конгресът беше във ваканция и сигурно щеше да мине дълго време, докато той разгледа работата. До това време нищо не се вършеше вече в Щалщат и пещите угасваха една след друга. Затова покрусата беше голяма сред населението от 10 000 семейства, които живееха от завода. Но какво да правят? Да продължават ли работата с надежда за надница, която може би щеше да дойде след 6 месеца, а можеше и никак да не дойде? Никой не беше съгласен с това. Пък и каква работа? Източникът на поръчките беше пресъхнал едновременно с другите. Всички клиенти на Хершулце очакваха законното решение, за да възобновят връзките си. Началниците на секции, инженерите и майсторите, останали без заповеди, не можеха да действуват. Свикани бяха събрания и митинги, произнесоха се речи, направиха се предложения. Не се установи определен план, защото това беше невъзможно. Стачката повлече след себе си скоро незгоди, отчаяние и пороци. Работилницата се опразни, кръчмата се напълни. Срещу всеки престанал да дими комин на завода изникна кръчма в околните села. Най-благоразумните от работниците, най-съобразителните, тези, които можеха да предвидят трудните дни, да отделят малко спестени пари, побързаха да избягат с сечивата и багажа си, с инструментите, с скъпите на всяка домакиня завивки и с децата си, възхитени от гледката на света, която им се откриваше от прозорците на вагона. Те тръгнаха, разпиляха се по четирите краища на хоризонта и намериха скоро, един на изток, друг на юг, трети на север, друг завод, друга на ковалня, друго огнище. Но само единици можеха да осъществят тази мечта, а колцина бяха приковани от немотията към парчето земя. И там останаха схлътнали очи и разбито сърце. Останаха и продаваха стадата си на този облак от хищни птици с човешки образ, който връхлита по инстинкт разорените хорица, а те, останали за няколко дни с последните си средства, скоро лишени от кредит, както и от надница, от надежда, както и от работа, виждат да се простира пред тях едно гладно бъдеще, черно като зимата, която се кани да настъпи. 16 глава. Двама французи срещу един град. Когато вестта за изчезването на Шулце стигна до Франсвил, първата дума на Марсел беше: ами ако това е само военна хитрост? Безспорно, ако човек размислеше колко тежки биха били за Щалщат резултатите от такава хитрост, щеше да си каже, че тази догадка от гледище на логиката е неприемлива. Но щеше да си каже също, че омразата не е разумна, а острата омраза на такъв човек като Хершулце в определен момент може да го направи способен да пожертвува всичко зарад страстта си. Както и да е, налагаше се да бъдат на щрек. По искане на Марсел съветът за отбрана стъкми веднага прокламация, с която жителите се призоваваха да не се доверяват на лъжливите новини, които врагът сееше с цел да приспи бдителността им. Работите и упражненията, ускорени с още по-голям жар, подчертаха отговора, който Франсвил смяташе за уместно да отправи срещу тази по всяка вероятност маневра на Хершулце. Но подробностите, верни или лъжливи, съобщени от вестниците в Сан-Франциско, Чикаго и Нью-Йорк, финансовите и търговските последици от катастрофата в Щалщат,
Целият този сбор от неуловими, по-отделно безсилни, но неотразими по съвкупност доказателства не позволяваше никакво съмнение. Една хубава зарен градът на доктора се събуди окончателно спасен, като спящ, който се измъква от някой лош сън само защото се е събудил. Да, Франсвил беше очевидно вън от опасност, без да е водил бой, и Марсел, достигнал до това абсолютно убеждение, му съобщи вестта с всички съобщителни средства, с които разполагаше. Тогава хората си отдъхнаха и се зарадваха. Това беше всеобщ празник, безкрайна въздишка на облегчение. Хората си стискаха ръце, честитяваха си, канеха се на обед. Жените облякоха нови премени, мъжете си дадоха временно отпуск от всякакви упражнения, маневри и работи. Всички бяха успокоени, доволни, засмени. Човек би казал, че това е град на оздравели хора. Но най-доволен от всички беше безспорно доктор Саразен. Достойният човек се смяташе отговорен за съдбата на онези, които бяха дошли с доверие да се установят на неговата територия и се поставят под негова закрила. От месец насам страхът, че ги е тласнал към гибел, той, който мислеше само за тяхното щастие, не му беше оставил нито миг спокойствие. Най-сетне той се бе освободил от тази страшна тревога и дишаше свободно. Но общата опасност бе сплотила още по-силно гражданите. Във всички класи бяха се сближили повече, бяха се убедили, че са братя, бяха въодушевени от еднакви чувства, заживели с едни и същи интереси. Всеки бе почувствал в сърцето си едно ново същество. Сега за жителите на Франсвил съществуваше родина. Бяха се страхували, бяха страдали за нея, бяха почувствували по-силно колко я обичат. Материалните резултати от отбранителното положение бяха също напълно в полза на града. Хората се научиха да познават силите си. Нямаше вече да бъдат изненадани. Бяха по-сигурни в себе си. Занапред при всяко събитие щяха да са готови. Никога за делото на доктор Саразен не беше се очертавала толкова блестяща участ. И, странно нещо, хората не се показаха неблагодарни към Марсел. Макар спасението на всички да не беше негово дело, на младия инженер гласуваха общонародно признание като на организатор на отбраната, като на самоотвержен човек, комуто градът би дължал спасението си, ако плановете на Хершулце бяха изпълнени. Ала Марсел не смяташе за свършена ролята си. Тайната, която заобикаляше Шталщат, може да крие, мислеше той, още някоя опасност. Той би се почувствал доволен само след като внесеше пълна светлина сред тъмнините, които обгръщаха още града на стоманата. И той реши да се върне в Шталщат и да не отстъпва пред нищо, докато не узнае до край неговите последни тайни. Доктор Саразен се опита да го убеди, че предприятието ще бъде мъчно, осеяно с опасности може би, че това ще е едно слизане в ада, че може да намери кой знае какви скрити бездни под всяка своя стъпка. Хершулце, какъвто Марсел му го беше описал, не бе човек, който можеше да изчезне безнаказано за другите, да се погребе сам под развалините на всичките си надежди. Хората имаха право да се съмняват напълно в последната мисъл на такава личност. Тя напомняше страшната агония на акула. Тъкмо защото мисля, драги докторе, че всичко, което си представяте, е възможно, отговори му Марсел, аз смятам за свой дълг да отида в Шталщат. Това е бомба, чийто фитил трябва да изтръгна, преди да е избухнала, и аз ще ви помоля дори да позволите да взема Октав с мене. Октав ли? Извика докторът. Да, той е сега доблестен момък, на който можеш да се осланяш, и аз ви уверявам, че тази разходка ще бъде полезна за него. Нека Бог ви закриля тогава и двамата. Отговори старецът, развълнуван, като го прегърна. На другата зарен една кола, след като премина изоставените села, свали Марсел и Октав пред портата на Шталщат. И двамата бяха добре екипирани, добре въоръжени и твърдо решени да не се връщат, без да осветлят мрачната тайна. Те вървяха рамо до рамо по пътя на външния пояс, който обикаляше укрепленията, и истината, в която до тогава Марсел упорствуваше да се съмнява, се открои сега пред него. Заводът беше напълно спрян, това бе очевидно. От този път, по който вървяха заедно с Октав под черното небе без ни една звезда, той трябваше да види светлината на газа, проблесна ли е като светкавица щик на някои часови, хиляди знаци на живот, които сега нямаше. Осветените прозорци на секторите трябваше да изкрият със стъклата си. Сега всичко беше тъмно и нямо.
Смъртта едничка витаеше сякаш над града, чието високи комини се възправяха на кръгозора като скелети. Стъпките на Марсел и неговия спътник по шосето отекваха в пустотата. Изгледът на самота и разорение беше толкова голям, че Октав не можа да се въздържи да не каже. Странно, никога не съм чувал подобна тишина. Човек би помислил, че се намира в гробища. Беше 7 часа, когато Марсел и Октав стигнаха до ръба на рова срещу главната порта на Шталщад. Нито едно живо същество не се показваше по билото на стената и нямаше ни помен от часовите, които някога се възправяха тук-там като човешки стълбове. Подвижният мост беше вдигнат и пред портата зееше пропаст, широка 5-6 метра. Цял час трябваше да хвърлят с все сила въжето, за да закрепят края му за една от градите. След много мъки Марсел успя да направи това и Октав, като се провеси на въжето, се изкачи с ръце до стряхата на портата. Марсел му даде тогава да пренесе едно по едно оръжията и боеприпасите, после сам пое същия път. Оставаше сега само да прекарат въжето от другата страна на стената, да свалят припасите, както ги бяха изкачили, и най-сетне да се спуснат долу. Двамата младежи се озоваха тогава на околния път, по който Марсел беше вървял, спомняше си, през първия ден от влизането си в Шталщад. Навсякъде самота и пълно мълчание. Пред тях се издигаше, черна и безмълвна, внушителната маса на сградите, които с хилядите си стъклени прозорци гледаха тези пришълци, сякаш искаха да им кажат. Идете си! Няма защо да искате да проникнете в нашите тайни. Марсел и Октав известно време се съвещаваха. Най-добре е да штурмуваме портата О, която познавам, рече Марсел. Те се запътиха на запад и скоро стигнаха пред една монументална арка, която носеше на фронтона си буквата О. Двете масивни дъбови крила на портата, седри с туманени гвозда и по тях, бяха затворени. Марсел се доближи до тях, блъсна ги няколко пъти с един камък, взет от шосето. Едничко ехото му отговори. Хайде! На работа! Извика той на Октав. Трябваше да хвърлят пак въжето над портата, за да срещнат някоя пречка, за която да го закачат здраво. Това беше мъчно. Но най-сетне Марсел и Октав сполучиха да се прекачат през стената и попаднаха в уста на сектора. Хубаво! Извика Октав. За какво са всички тези мъки? На, няма що, много напреднахме. Прехвърлим ли една стена, намираме друга пред себе си? Мълчание в строя. Отговори Марсел. Ето я тъкмо моята стара работилница. Няма да ми бъде неприятно да я видя отново и да взема оттам някои сечива, от които ще имаме сигурно нужда, па да не забравим да вземем и няколко торбички динамит. Това беше голямата леярна, в която младият елзасец бе допуснат при идването си в завода. Колко зловеща беше тя сега с угасналите си пещи, с ръждясалите си релси, с прашните си кранове, които издигаха във въздуха големите си безутешни ръце като бесилки. Тук всичко вледеняваше сърцето и Марсел почувствува нужда да отвлече вниманието си. Ето една работилница, която ще те заинтересува повече, рече той на Октав, като го поведе към лавката. Октав кимна в знак на съгласие, който се превърна в знак на задоволство, когато забеляза на една лавица наредени като за битка цял полк от червени, жълти и зелени шишета. Виждаха се тенекиените кутии на няколко консерви с печатите на най-добрите марки. Имаше с какво да направят една закуска, от която впрочем почувствуваха нужда. Двамата млади хора сложиха приборите на калаяния тезгях и подкрепиха силите си, за да продължат експедицията. Докато се хранеше, Марсел мислеше какво има да правят. Нямаше защо да мисли как ще се изкатерят по стената на централния блок. Тази стена беше необикновено висока, отделена от всички други сгради, без издатина, на която биха могли да закачат въже. За да намерят вратата й, вероятно единствена, би трябвало да обиколят всички сектори, а това не беше лесна работа. Оставаше да се употреби динамитът, винаги доста рискован, защото беше невъзможно Хершулце да е изчезнал, без да е осеял склопки изоставения терен, без да е поставил контрамини срещу мините, които евентуалните завоеватели на Шталщад щяха без друго да употребят. Но нищо от това не можеше да накара Марсел да отстъпи. Като видя, че Октав се е съвзел и е отпочинал, Марсел се запъти с него към края на улицата, която образуваше оста на сектора чак до подножието на голямата стена от дялен камък. «Какво ще кажеш, да пъхнем ли един фишек с динамит вътре?» Попита той. «Ще бъде трудно, но ние пък не сме мързеливци.
отговори Октав, готов да опита всичко. Работата почна. Трябваше да оголят основата на стената, да мушнат лост в пролуката между два камъка, да откъртят един и най-сетне с помощта на свредел да направят няколко малки успоредни улейчета. В 10 часа всичко беше свършено, фишеците с динамит бяха поставени и фитилът запален. Марсел знаеше, че фитилът ще гори 5 минути и тъй като бе забелязал, че лавката, разположена в едно подземие, представлява истинско сводесто мазе, укри се там заедно с Октав. Изведнъж сградата и мазето дори се разтърсиха като от земетресение. Страхотен взрив, подобен на залпа от 3-4 оръдейни батареи, гръмнали едновременно, раздра въздуха, последван тутък си от трус. После, след 2-3 секунди, лавина от изхвърлени от всички страни отломки се изсипа върху земята. Непрекъснато в разстояние на няколко минути парчета от сриващи се покриви, от пръщящи гради, срутващи се стени се търкаляха сред светли водопади от счупени стъкла. Най-сетне този страшен грохот заглъхна. Тогава Октав и Марсел напуснаха скривалището си. Колко и да беше свикнал с чудовищните действия на експлозивите, Марсел се очуди от резултатите, които видя. Половината от сектора беше вдигнат във въздуха и съборените стени на всички съседни на централния блок работилници напомняха развалините на бомбардиран град. Навсякъде натрупани отломъци, парчета от стъкла и мазилка покриваха земята, докато облаци от прах, падайки бавно от небето, дето взривът ги беше изхвърлил, се стелеха като сняг върху всички тези рушевини. Марсел и Октав изтичаха към вътрешната стена. И тя беше разрушена на една широчина от 15 до 20 метра, а от другата страна на отвора някогашният чертожник от централния блок съгледа познатия двор, дето беше прекарал толкова монотонни часове. Откакто бяха престанали да пазят този двор, желязната решетка, която го ограждаше, беше станала достъпна. И двамата младежи се прекачиха през нея. Навсякъде същата тишина. Марсел прегледа една по една работилниците, дето някога другарите му се възхищаваха на чертежите му. В един кът намери наполовина нахвърлен върху неговата дъска чертежа на парната машина, който беше започнал, когато една заповед на Хершулце го бе повикала в парка. В читалнята видя отново познатите вестници и книги. Всички неща бяха запазили изгледа на едно прекъснато движение, на внезапно прекратен живот. Двамата младежи стигнаха до вътрешната граница на централния блок и се озоваха скоро в подножието на стената, която, както мислеше Марсел, ги разделяше от парка. «Ще трябва ли да накараме и този пясъчник да затанцува?» попита Октав. «Може би. Но за да влезем, бихме могли най-напред да потърсим врата, която един обикновен фишек с динамит ще прати във въздуха». И двамата взеха да обикалят парка по край стената. От време на време трябваше да правят обход, да заобиколят някой корпус от постройки, който се издаваше като шпора, или да се катерят по някоя решетка. Но те не губеха стената от очи и скоро бяха възнаградени за мъките си. Една малка вратичка, ниска и подозрителна, се показа пред тях в зидарията. За 2 минути Октав проби с свредела дупка през дъбовите дъски. Долепи око до този отвор, Марсел видя за свое задоволство да се простира на отвъдната страна тропическият парк с вечната си зеленина и пролетната си температура. «Още една врата да вдигнем във въздуха, и ето ни на мястото», рече той на своя другар. «Един фишек с динамит за това парче дърво», отговори Октав, «ще бъде голяма чест». И той заудря вратичката с кирка. Едва я разтърси, когато чуха как вътре в ключалката изщраква ключ и две резета се издърпаха от куките си. Вратичката се поотвори, запъната отвътре с един дебел синджир. «Ведо, кой ходи там?» рече един прегракнал глас. 17-та глава, обяснение с пушечни изстрели. Двамата младежи ни най-малко не очакваха подобен въпрос. Те наистина бяха изненадани от него повече, отколкото биха били от пушечен изстрел. От всички догадки, които Марсел си създаде за този заспал в летаргия град, единствената, която не му дойде на ум, беше тази, някой жив човек да иска от него сметка за посещението му. Неговата изненада, почти естествена, ако приемем, че Шталщадт беше напълно пуст, добиваше друг смисъл от мига, в който градът имаше още жители. Това, което при първия случай беше някакво археологическо изследване, ставаше във втория случай нападение с оръжие в ръка. Всички тези мисли възникнаха в ума на Марсел с такава сила, че той на първо време онемя. «Ведо,
повтори гласът с известно нетърпение. Нетърпението не беше очевидно съвсем неуместно. Да преодолееш различни пречки, за да стигнеш до тази врата, да изкатериш стени и да вдигаш във въздуха цели градски квартали и да не можеш да отговориш нищо, когато те попитат просто, кой върви там. Това беше все пак изумително. Половин минута беше достатъчна на Марсел, за да разбере фалшивото си положение, и той веднага отговори на немски. Приятел или враг по ваша воля? Рече той. Искам да говоря с хер Шулце. Едва издума тези думи, и едно възклицание на изненада се чу през открехнатата врата. Ах! И през отвора Марсел можа да се гледа късче червени бакенбарди, штръкнали мустаци и глупаво око, които позна веднага. Всичко това принадлежеше на Зигимер, някогашния му телохранител. Йохан Шварц. Извика гигантът изненадан и радостен. Йохан Шварц. Неочакваното връщане на неговия пленник изглежда го очуди почти толкова, колкото трябва да го бе очудило таинственото му изчезване. Мога ли да говоря с хер Шулце? Повтори Марсел, като разбра, че няма да получи друг отговор след това възклицание. Зигимер завъртя глава. Няма заповед. Рече той, не може се влезе тук без заповед. Можете ли поне да съобщите на хер Шулце, че съм тук и желая да поприказвам с него? Хер Шулце не тук. Хер Шулце заминал. Отговори гигантът с тъжен глас. Но къде е той? Кога ще се върне? Не знам. Забраната не е отменена. Никой не може влезе без заповед. Само тези отсечени фрази можа Марсел да изтръгне от Зигимер, който на всички въпроси противопостави животинско упорство. Октав загуби най-сетне търпение. Защо искаме позволение да влезем? Рече той. Много по-просто е да си го вземем. И той се спусна към вратата и се опита да я насили. Но синджирът устоя един тласък, много по-силен от неговия, скоро затвори крилото на вратата, след това двете и ключалки штракнаха една след друга. Трябва да съм мнозина зад тази дъска. Извика Октав, почувствувал се доста унизен от този резултат. Той долепи око до просвърдлената дупка и почти веднага нададе вик на очудване. Там има втори гигант. Арминиус ли? Попита Марсел. И погледна на свой ред през просвърдлената дупка. Да, Арминиус е, другарят на Зигимер. Изведнъж друг глас, сякаш дошъл от небето, накара Марсел да вдигне глава. Ведо? Попита гласът. Този път беше гласът на Арминиус. Главата на пазача се подаваше над билото на стената, което беше стигнал сигурно с помощта на някаква стълба. Хайде, вие знаете добре, Арминиус. Отговори Марсел. Ще отворите ли, да или не? Не беше довършил тези думи, когато дулото на една пушка се показа на билото на стената. Екна гърмеш и един куршум перна по полата шапката на Октав. Хубаво, ето ти сега отговора. Извика Марсел, който мушна фишек с динамит под вратата и я разби на парчета. Щом бе пробита вратата, Марсел и Октав с карабини в ръцете и нож между зъбите се втурнаха в парка. На напуканата от взрива врата, която те бяха прескочили, още стоеше изправена една стълба, а под нея се виждаха следи от кръв. Но ни Зигимер, ни Арминиус бяха там да бранят прохода. Пред двамата нападатели се откриваха градините в пълния блясък на своята растителност. Октав беше омаян. Та това е великолепно. Рече той. Но внимание! Нека се пръснем като стрелци. Тези лапачи на кисело зеле може да са се притаили зад шубраките. Октав и Марсел се разделиха и всеки поел една от страните на алеята, която се откриваше пред тях, напредваха предпазливо от дърво на дърво, от преграда на преграда, по правилата на най-елементарната индивидуална стратегия. Предпазливостта беше разумна. Не направили и 100 крачки, екна втори пушечен изстрел. Един куршум откърти кората на дървото, което Марсел беше изоставил само преди миг. Да няма глупости. Лягай по корем. Рече Октав полугласно. И като придружи с пример наставлението си, пропълзя по колена и лакти до трънливия хръстелак, който ограждаше площадката, посред която се издигаше кулата на бика. Марсел, който не последва достатъчно бързо това предупреждение, бе посрещнат от трети изстрел и едва има време да легне зад стеблото на една палма, за да избегне четвъртия. За щастие тези говеда стрелят като новобранци. Извика Октав на другаря си, отдален от него на 30 крачки. Шете! Отговори Марсел по-скоро с очи, отколкото с устни. Виждаш ли пушека, който излиза от оня прозорец в приземния етаж?
Там са се скрили в засада разбойниците, но аз ще им изиграя един номер. За миг Марсел отчупи от храста доста дълъг прът, после свали куртката си, наметна я на тази тояга, сложи отгоре шапката си и по такъв начин направи едно чучело. Забоде го на мястото, което заемаше, така че да се виждат шапката и двата ръкава, и като пропълзя при октав, му пошепна на ухото. Залисвай ги, като стреляш срещу прозореца ту от твоето място, ту от моето. Аз ще ги изненадам от към тила. И като остави октав да стреля, Марсел се шмугна незабелязано в шубраците, заобикалящи площадката. Мина четвърт час, през който бяха разменени безуспешно 20-тина изстрела. Куртката и шапката на Марсел бяха буквално надупчени на решето, но самият той си беше здрав и читав. Що се отнася до кепенците на приземния етаж, карабината на Октав ги беше раздробила на парчета. Изведнъж огънят спря и Октав чу ясно задавен вик. При мен. Аз го държа. За половин минута само Октав напусна закритието си, втурна се на площадката и се изкачи с штурм на прозореца. След миг скочи в салона. На килима, омотани като две змии, Марсел и Зигимер се бореха отчаяно. Изненадан от внезапното нападение на своя враг, който беше отворил неочаквано една вътрешна врата, гигантът не можа да употреби оръжието си. Но Херкулесовата му сила правеше от него страшен враг и макар съборен на земята, той не губеше надежда да надвие. Марсел пък показваше забележителна сила и гъвкавост. Борбата щеше да свърши неизбежно с смъртта на един от борците, ако намесата на Октав не дойде тъкмо на време, за да донесе една по-малко трагична развръзка. Зигимер, хванат за двете ръце и обезоръжен, се видя свързан така, че не можеше да помръдне. А другият? Попита Октав. Марсел показа в дъното на жилището едно канапе, на което Арминиус лежеше цял в кръв. Да не го е улучил куршум? Попита Октав. Да, отговори Марсел. После се приближи до Арминиус. Умрял е, рече той. Бога ми, мръсникът си го е заслужил. Извика Октав. Ето ни господари на крепостта. Отговори Марсел. Сега ще пристъпим към едно сериозно посещение, най-напред кабинета на Хершулце. От чакалнята, дето протече последното действие на обсадата, двамата младежи тръгнаха през върволица от помещения, които водеха към светилището на краля на стоманата. Октав се възхищаваше от великолепията, които виждаше. Марсел се усмихваше, като го гледаше, и отваряше пред него една по една вратите, докато стигнаха най-сетне до зеления салон. Той очакваше да намери там нещо ново, но зрелището, което се откри пред очите му, надмина всичките му очаквания. Човек би казал, че Централното пощенско бюро на Нью-Йорк или Париж, внезапно ограбено, е било разхвърлено безразборно в този салон. Запечатани писма и пликове се виждаха всякъде на писалището, по мебелите, на килима. Човек затъваше до коляно в това наводнение. Цялата финансова, промишлена и лична кореспонденция на Хершулце, която се беше трупала от ден на ден във външната кутия на парка и Арминиус и Зигимер бяха редовно изваждали, се намираше там в кабинета на господаря. Колко въпроси, мъки, мъчителни очаквания, горчилки, сълзи бяха затворени в тези неми пликове с адреса на Хершулце. Колко милиони също, безспорно на книга, в чекове, в ордери и заповеди от всякакъв род. Всичко това спеше там, сковано от отсъствието на единствената ръка, която би имала право да разпечата тези крехки, но неприкосновени пликове. Сега, рече Марсел, ще трябва да намерим тайната врата на лабораторията. И той почна да сваля всички книги от библиотеката. Напразно. Не успя да открие маскирания ход, който един ден беше преминал заедно с Хершулце. Напразно разтърсваше една по една стените и взел от камината железен прът, ги изкърти една след друга. Напразно изследваше зида с надежда да чуе не иде някоя звънлива кухина. Скоро стана ясно, че Хершулце, обезпокоен от това, че не той едничък знае тайната врата на своята лаборатория, беше я премахнал. Но е бил сигурно принуден да отвори друга. Къде? Се питаше Марсел. Тя може да се намира само тук, защото тук Арминиус и Зигимер са донасяли писмата. Нали в тази зала Хершулце е продължавал да живее след заминаването ми. Познавам доста добре навиците му и съм уверен, че като е зазидал стария вход, е пожелал да има друг на свое разположение, далеч от външни погледи. Дали няма да е някой отвор в пода под килима? Килимът не показа никаква следа от рязане. При все това го отковаха и го вдигнаха.
Изследваха паркета лист по лист, дъска по дъска, но не съгледаха нищо подозрително. Защо мислиш, че отворът е в тази стая? Попита Октав. Аз съм дълбоко убеден в това. Отговори Марсел. Тогава остава да разгледам потона, рече Октав, като се покачи на един стол. Намерението му беше да се покатери на канделабъра и да изпита дупката на централната розетка с приклада на пушката си. Но преди да увисне на позлатения канделабър, Октав за своя безкрайна изненада видя, че канделабърът се навежда под ръката му. Потонът падна и откри една зинала дупка, от която лека стоманена стълба слезе автоматично до сами паркета. Това беше като покана да се качат. Хайде тогава. Ето на. Рече спокойно Марсел и се втурна веднага по стълбата, последван от своя другар. 18 глава. Ядката на костилката. Стоманената стълба се закачваше с последното си стъпало за паркета на една просторна кръгла зала, която не се съобщаваше с външния свят. Тази зала би тънела в пълна тъмнина, ако ослепителната белезникава светлина не се процеждаше през дебелото стъкло на едно кръгло прозорче, вдълбано в центъра на дъбовия потон. То напомняше лунния диск в момента, когато, застанал срещу слънцето, се явява в цялата си чистота. Цареше абсолютно мълчание между тези глухи и слепи стени, които не можеха ни да видят, ни да чуят. Двамата младежи помислиха, че се намират в преддверието на някакъв надгробен паметник. Марсел се поколеба за миг, преди да се наведе над това блестящо стъкло. Той докосваше своята цел. Оттам, нямаше съмнение, щеше да се разбере непроницаемата тайна, която беше дошъл да дири в Щалщат. Но, колебанието му трая само миг. Октав и той коленичиха до диска и наведоха глави да могат да разгледат цялата стая под себе си. Тогава пред погледите им изникна едно колкото ужасно, толкова и неочаквано зрелище. Стъкленият диск, изпъкнал от двете си страни като леща, оголемяваше прекомерно предметите, които се виждаха през него. Там беше тайната лаборатория на Хершулце. Силната светлина, която излизаше от диска, сякаш това беше диоптричният апарат на някой фар, идеше от двойна електрическа лампа, която още гореше в изпразненото от въздух кълбо и която токът на една мощна батерия продължаваше да захранва. В средата на стаята под това ослепително осветление се виждаше увеличена до грамадни размери от лещата седнала човешка фигура, неподвижна, сякаш от мрамор, подобна на някой от сфинксовете в либийската пустиня. Подът около този призрак беше осеян с парчета от снаряд. Никакво съмнение. Беше Хершулце, когато можеха да познаят по ужасната му зъбена челюст, по блестящите зъби, но някакъв гигантски Хершулце, когато избухването на един от неговите страшни снаряди беше едновременно задушило и вледенило под действието на страшен студ. Кралят на стоманата седеше пред масата си, хванал в ръка гигантското перо, дълго като копие, и сякаш още пишеше. Да не беше безжизненият поглед на разширените му зеници, неподвижността на устата, човек би го взел за жив. Като онези мамонти, които намират заровени в ледниците на полярните области, този труп се намираше там вече от месец, скрит от очите на всички. Около него беше още замръзнало всичко, реактивите, в своите буркани, водата в своите съдове, живакът в стълбицата си. Въпреки това ужасно зрелище Марсел почувствува задоволство, като си помисли колко е щастлив, че може да наблюдава отвън вътрешността на тази лаборатория, защото, ако бяха проникнали там, Октав и той щяха сигурно да бъдат умъртвени. Как беше станало това ужасно произшествие? Марсел отгатна това без мъка, когато забеляза, че отломките от снаряда, пръснати по пода, бяха дребни стъклени парчета. Явно вътрешната обвивка, която съдържаше течния въглед влокис в задушливите снаряди на Хершулце, беше направена с оглед на грамадния натиск, който трябваше да понесе от закалено стъкло с 10-12 пъти по-голяма устойчивост от обикновеното стъкло. Но един от недостатъците на това още ново изделие е, че под действието на мистериозна молекулярна сила то избухва неочаквано, понякога без видима причина. Тъкмо това се беше случило. Може би дори вътрешният натиск бе предизвикал още по-неизбежно избухването на снаряда, поставен в лабораторията. Въглед влокисът, внезапно освободен от натиск, беше предизвикал, превръщайки се в газообразно състояние, ужасно спадане на околната температура. Все пак действието трябва да е било светкавично.
Хершулце, изненадан от смъртта в оная стойка, която е имал в момента на избухването, се беше мумифицирал мигновено сред тоя студ от 100 градуса под нулата. Едно обстоятелство главно учуди Марсел, кралят на стоманата е бил поразен, докато е писал. А какво ли е писал на този лист, хартия с перото, което държеше още в ръката си? Любопитно беше да се узнае последната мисъл, да се види последната дума на един такъв човек. Но как да се добере до този лист, хартия? Изключена беше всяка мисъл за счупване на светлия диск и слизане в лабораторията. Въгледвоокисът, затворен под ужасен натиск, щеше да изскочи навън и да задуши всяко живо същество, което би обгърнал с отровните си пари. Това значеше да се изложиш на сигурна смърт и очевидно опасностите бяха далеч по-големи от изгодите, които човек можеше да получи, ако притежаваше този лист. Но ако беше невъзможно да се вземат от трупа на Хершулце последните писани от ръката му редове, вероятно беше човек да ги разчете, както бяха оголемени от лещата. Не беше ли там дискът с силните си лъчи, който съсредоточаваше върху всички предмети в лабораторията, така силно осветена от двойната електрическа лампа? Марсел познаваше почерка на Хершулце и след няколко налучквания успя да разчете следните 10 реда. Както всичко, което пишеше Хершулце, и те съдържаха по-скоро заповед, отколкото наставление. Заповед дуба. К. Р. 3. Да ускори с 15 дни проектирания поход срещу Франсвил. Щом се получи тази заповед, да се изпълнят мерките, взети от мен. Този път опитът трябва да бъде светкавичен и пълен. Не променяйте нито йота от това, което съм решил. Искам в 2 седмици Франсвил да бъде мъртъв град и да не остане жив ни един от жителите му. Трябва ми един модерен Помпей и нека това бъде същевременно ужас и почуда за целия свят. Заповедите ми, ако се изпълнят, както трябва, водят до този неизбежен резултат. Изпратете ми труповете на доктор Саразен и Марсел Брукман. Искам да ги видя и да ги имам. Шулц. Подписът беше останал недовършен, липсваха крайното и обичайната завъртулка. Марсел и Октав останаха отначало неми и неподвижни пред това странно зрелище, пред появата на този зъл дух, достигаща до фантастичност. Но трябваше най-сетне да се откъснат от тази зловеща картина. Двамата приятели, дълбоко развълнувани, напуснаха залата, разположена над лабораторията. Там в този гроб, дето щеше да царува пълна тишина, когато лампата угасне по липса на електрически ток, трупът на краля на стоманата щеше да остане сам, изсъхнал като една от мумиите на фараоните, които 20 столетия не са могли да превърнат в прах. Един час по-късно, след като развързаха Зигимер, озадачен силно от върнатата му свобода, Октав и Марсел напуснаха Шталщат и поеха пътя за Франсвил, дето пристигнаха същата вечер. Доктор Саразен работеше в кабинета си, когато му обадиха за връщането на двамата младежи. «Нека влязат», извика той, «нека влязат веднага». Първата му дума, когато ги видя двамата, беше «Е, какво?» «Докторе», отговори Марсел, «известията, които ви носим от Шталщат, ще успокоят задълго духа ви. Хершулце го няма. Хершулце е мъртъв». «Мъртъв», извика доктор Саразен. Добрият доктор остана замислен известно време пред Марсел, без да добави дума. «Клето мое дете», рече му той, след като се съвзе, «разбираш ли, че това известие, което би трябвало да ме радва, защото отдалечава от нас всичко най-омразно за мене, войната, и то най-необоснованата война, разбираш ли, че то против всяко основание ми сви сърцето? Ах, защо този човек с големи способности се обяви за наш враг? Защо не употреби редките си умствени качества в служба на доброто? Колко изгубени сили, чието приложение щеше да е полезно, ако можехме да ги обединим с нашите и да им дадем една обща цел? Ето какво най-напред ме порази, когато ти ми каза, Хершулце е мъртъв. Но сега разправи ми, приятелю, онова, което знаеш за този неочакван край. Хершулце, подзе Марсел, е намерил смъртта си в таинствената лаборатория, която той с дяволско умение беше се постарал да направи недостъпна приживе. Никой освен него не знаеше за нейното съществуване и никой следователно не е можел да проникне вътре, за да му помогне. Той е станал жертва на това невероятно съсредоточаване на всички сили в ръцете му, на което погрешно разчиташе, за да бъде едничък ключ на цялото свое дело, и това съсредоточаване в уречения от Бога час се е обърнало неочаквано срещу него и срещу неговата цел. Не можеше и да бъде иначе. Отговори доктор Саразен.
Хершулце беше тръгнал от една абсолютно погрешна предпоставка. И наистина най-доброто управление не е ли онова, чийто ръководител след смъртта си може да бъде лесно заместен и което продължава да функционира тъкмо, защото в механизма му няма нищо тайно? Вие ще видите, докторе, отговори Марсел, че онова, което е станало в Шталщад, е доказателство, ipso facto звезда, на онова, което току-що казахте. Аз намерих Хершулце седнал пред писалището, централната точка, отдето тръгваха всички заповеди, на които се подчиняваше градът на стоманата, без никога нито една от тях да е била обсъдена. Смъртта до такава степен му е запазила държанието и всички привидни признаци на живот, че очаквах за миг да ми заговори този призрак. Но изобретателят е станал жертва на собственото си изобретение. Той е бил поразен от един от тези снаряди, които трябваше да унищожат нашия град. Оръжието му се е счупило в собствената му ръка тъкмо когато той е завършвал последното си писмо с една заповед за унищожение. Слушайте. Звезда пред самия факт. Б. П. Р. И Марсел прочете на глас страшните редове, написани от ръката на Хершулце, от които си беше взел копие. После добави. Онова, което впрочем още по-ясно ми доказа, че Хершулце е мъртъв, ако можех да се съмнявам още, беше, че всичко около него бе престанало да живее, че всичко бе престанало да диша в Шталщад. Като в двореца на спящата църкиня сънят бе преустановил всеки живот, спрял всяко движение. Вцепенението на господаря беше едновременно вцепенило служителите и беше се разпространило и над сечивата. Да, отговори доктор Саразен, там се е проявила справедливостта. В желанието си да ускори по всякакъв начин нападението си срещу нас, насилвайки пружините на своето действие, Хершулце е загинал. Действително, отговори Марсел, но сега, докторе, нека не мислим вече за миналото и се отдадем изцяло на настоящето. Сега, ако смъртта на Шулце означава мир за нас, тя е също тъй разруха за възхитителното предприятие, създадено от него, и временно фалит. Безразсъдствата, колосални като всичко, което кралят на стоманата намисляше, изровиха пропасти. Заслепен, от една страна, от своите успехи, от друга, от омразата си срещу Франция и срещу вас, той достави громадни въоръжения, без да вземе необходимите предпазни мерки срещу всекиго, който може да ни стане враг. Но макар че плащането на голяма част от неговите кредити се забави дълго, аз смятам, че една твърда рука би могла да изправи Шталщад на крака и да насочи към добро силите, които е натрупал за зло. Хершулце има един възможен наследник, докторе, и този наследник сте вие. Не бива да оставите да загине делото му. Всички прекалено много вярват на този свят, че от унищожаването на един съперник може да се извлече само полза. Това е голяма грешка и вие ще се съгласите с мене, надявам се, че напротив, трябва да се спаси от това огромно корабокрушение всичко онова, което може да послужи за доброто на човечеството. А на тази задача аз съм готов да се посветя изцяло. Марсел е прав, отговори Октав, като стискаше ръката на приятеля си, и аз с радост ще работя под негова заповед, ако баща ми се съгласи на това. Давам ви моето одобрение, скъпи деца, рече доктор Саразен. Прав си, Марсел, няма да ни липсват капитали и с твоя помощ ще имаме във възкръсналия Шталщад такъв арсенал от инструменти, че никой на света няма да помисли занапред да ни напада. И понеже ще бъдем най-силни и същевременно ще се мъчим да бъдем и най-справедливи, ще накараме всички около нас да обикнат благата на мира и справедливостта. Ах, Марсел, какви хубави блянове! И чувствувайки сега, че чрез тебе и с тебе ще мога да видя изпълнена част от тях, питам се защо. Да, защо нямам двама сина? Защо ти не си брат на Октав? За нас тримата нищо не би ми изглеждало невъзможно. 19 глава. Семейна работа. Може би в нашия разказ не стана достатъчно дума за личните работи на героите. Това е още едно основание, да се върнем и да помислим най-сетне за тях. Добрият доктор, трябва да кажем, дори когато се отдаваше изцяло на идеала, не беше чак толкова погълнат от колективното същество, от човечеството, та индивидът да изчезне съвсем за него. Внезапната бледнина, която покри лицето на Марсел при последните думи, го порази. Очите му потърсиха да прочетат в очите на младежа скрития смисъл на неочакваното му вълнение.
В мълчанието си старият лекар се мъчеше да отгадне мълчанието на младия инженер и очакваше може би младият човек да го наруши. Но Марсел, овладял се с голямо усилие на волята, си върна скоро хладнокръвието. Лицето му доби естествения си цвят и държанието му беше като на човек, който очаква продължението на започнатия разговор. Доктор Саразен, може би ядосан малко от това бързо оправяне на Марсел, се приближи до младия си приятел. После с обичайния жест на лекарската си професия улови ръката му и я задържа в своята, както би направил с ръката на болен, комуто би пожелал незабелязано или разсеяно да опипа пулса. Марсел го остави да стори това, без да си даде сметка за намерението на доктора, и тъй като не отваряше уста, неговият стар приятел му рече: «Мили ми Марсел, ние ще продължим по-късно разговора си за бъдещата съдба на Шталщад. Но не е забранено, когато се отдаваме на ущастливяването на всички, да се заемем с щастието на тези, които ни са най-близки. И тъй мисля, че е дошъл моментът да ти разкажа какво отговори едно младо момиче, чието име ще ти кажа след малко, неотдавна на баща си и майка си, от които за 20-ти път през тази година бяха искали ръката й. Повечето от предложенията бяха такива, че и най-придирчивите момичета справо биха ги приели, а при все това младото момиче отговаряше не и не». В този миг Марсел малко рязко освободи китката си от ръката на доктора. Но било, че се беше достатъчно осведомил за здравето на пациента си, било, че не забеляза как младежът дръпна изведнъж ръката и доверието си, докторът продължи своя разказ, без да обърне, изглежда, внимание на тази малка случка. «Но, рече майката на младата девойка, за която ти говоря, кажи ми поне какви са основанията за твоите многобройни откази. Възпитание, богатство, почетно положение, физически достоинства, всичко е на лице. Защо са тези тъй решителни, тъй непреклонни, тъй бързи отрицателни отговори на предложенията, които ти дори не си даваш труд да проучиш? Обикновено ти не си тъй категорична». Пред този укор на майка си младото момиче се осмели най-сетне да говори и тъй като има правдив ум и откровено сърце, решила веднъж да наруши мълчанието си, ето какво рече. «Отговарям ви не с толкова искреност, сколкото бих ви отговорила да, мила мамо, ако можех да кажа да от сърце. Аз съм съгласна с вас, че много от женирмите, които ми предлагате, са приемливи в различна степен, но освен че тези предложения, мисля, се отнасят много повече до онова, което може да се нарече най-хубавата, сиреч най-богатата партия в града, отколкото до моята личност, и тази мисъл не ме кара да отговоря да, ще се осмеля, тъй като настоявате, да ви кажа, че нито едно от тези предложения не е онова, което очаквах, което чакам още, и ще прибавя, че за нещастие предложението, което чакам, може да се забави още дълго, ако изобщо някога дойде. Е как, госпожице, рече смаяна майката, вие? Тя не довърши фразата си, тъй като не знаеше как да я завърши, и в своята скръб възвика мъжа си поглед, с който го молеше за помощ и подкрепа. Но било, че не искаше да влиза в тази караница, било, че намери за необходимо да почака да се изяснят отношенията между майката и дъщерята, преди да се намеси, мъжът не даваше вид, че разбира, така че клетото дете, почервеняло от свян, а може би и от малко гняв, се одързости да отиде до край. Казах ви, мила мамо, подзето, че предложението, на което се надявах, може да се забави дълго и че дори е възможно да не дойде никога. Ще добавя, че това закъснение, дори и неопределено, не ме нито учудва, нито ме оскърбява. Аз имам нещастието да бъда, както казват, твърде богата. Оня, който би трябвало да направи това предложение, е много беден, затова той не го прави и има право. Той тък му трябва да чака. Защо пък ние да се натрапваме, рече майката в желанието си може би да спре на устните на дъщеря си думите, които се боеше да чуе. Тогава мъжът се намеси. Мила моя, рече той, като хвана нежно двете ръце на жена си, една майка като вас, която дъщеря и тъй заслужено слуша, не хвали безнаказано пред нея, почти откакто се е родила, един хубав и честен момък, почти от нашето семейство, не изтъква пред всички солидността на неговия характер и не одобрява безнаказано онова, което казва нейният мъж, когато той, на свой ред, по някой повод, хвали неговия изключителен ум и говори с умиление за хилядите доказателства на неговата преданост. Ако онази, която виждаше този момък, избран от баща и майка и между всички други, не го забелязваше сама, тя не би била тяхна дъщеря. Ах, татко, извика тогава младото момиче,
като се хвърли в прегръдките на своята майка, за да скрие смущението си, щом сте отгатнали, защо ме принудихте да говоря? Защо ли? Подзе бащата. За да имам радостта да те чуя, моя миличка, за да бъда още по-сигурен, че не съм се лъгал, за да мога най-сетне да ти кажа и да накарам майка ти да ти каже, че ние одобряваме пътя на твоето сърце, че твоят избор преизпълва всичките ни желания и че за да спестим на въпросния беден и горд човек, необходимостта да направи предложение, което той избягва от деликатност, това предложение ще направя аз, да, ще го направя, защото зная какво става в сърцето му, както и в твоето. Затова бъди спокойна. При първия сгоден случай ще си позволя да попитам Марсел дали, свръх очакванията ми, няма да му е приятно да стане мой зет. Изненадан от това ненадейно заключение, Марсел скочи на крака като от някоя пружина. Октав му стисна мълчаливо ръката, докато докторът разтваряше пред него прегръдките си. Младият елзасец беше побледнял като мъртвец. Но мигър това не е оня вид, който взима щастието у силните души, когато влиза в тях, без да извика, внимавай. 20 глава. Заключение. Франсвил, освободен от всяко безпокойство, в мир с всичките си съседи, добре управляван, щастлив благодарение мъдростта на жителите си, процъфтява в благоденствие. Щастието му, напълно заслужено, не буди завист у никого, а силата му налага уважение и у най-войнолюбивите. Градът на Стоманата беше чудовищен завод, оръдие за разрушение в желязната ръка на Хершулце, но благодарение на Марсел Брукман ликвидирането му мина безпрепятствено и Шталщад стана средище на безпримерно производство на всички полезни промишлености. От една година Марсел е щастлив съпруг на Жана. Тяхното щастие се увеличи още повече, когато им се роди дете. Колкото до Октав, той застана смело под заповедите на своя зет и му помага с всички сили. Сестра му се кани сега да го ожени за една от приятелките си, прекрасна девойка, чийто здрав смисъл и добър разум ще предпазят мъжа и отвръщане към слабостите му. Желанията на доктора и жена му се изпълниха и за да кажем всичко, те биха били на върха на щастието и дори на славата, ако славата някога е значила нещо в техните честни стремежи. Можем да уверим читателите още от сега, че бъдещето принадлежи на усилията на доктор Саразен и Марсел Брукман и че примерът на Франсвил и на Шталщад, образцов завод и образцов град, не ще остане без полза за бъдните поколения.